Гушата нямаше да има нищо против времето без убийства да се проточи още малко. Всъщност всичките му надежди бяха да напуснат тази долина без нито един мъртъв. Странно желание, като се замисли за човек, който си вади хляба с битки. Двамата с прекрасна останаха, седнали на тревата един до друг. Зад тях се чу ново стържене на метал, и он изби острието на Атрок и го запрати залитащ на страни. Постарай се малко повече бе. Нескопосън шибаняк. Долетя викът му. Гушата го налегна меланхолия, напоследък все по-често го избиваше на подобни мисли. Колуен обичаше слънцето. Ами, прекрасна го изгледа въпросително изпод една повдигната вежда. Все ми се присмиваше, че се крия на сянка. Аха, трябваше да се оженя за нея, промърмори той. Аха, трябваше. Защо не се ожени за нея? Освен всичко друго, ти ми каза да не го правя. Вярно. Остър език имаше проклетницата. Но ти обикновено нямаш проблем с това да се правиш, че не ме чуваш. Права си! Предполагам, достраша ме да я питам. А също така нямаше търпение да тръгне отново. Да си извоюва голямото име. Вече почти не помнеше кърнденото ново време. Тогава не знаех какво искам, но бях сигурен, че го нямам. И си мислех, че мога да го получа с меч в ръка. Сещаш ли се от време на време за нея? Попита прекрасна. Рядко. Лъжец. Гушата се усмихна. Добре го познаваше. Да кажем, половин лъжец. Наистина не мисля много за нея. Дори не помня как изглеждаше лицето й. Но мисля за това какъв би бил животът ми, ако бях тръгнал по друг път. Представи си отново как седи на верандата зад къщата с Лола в ръка и усмихнат гледа залеза над водата. Въздъхна дълбоко. Но знаеш как е изборът е направен. Ами мъжът ти, прекрасна пое дълбоко въздух. Сигурно сега се готви да прибере реколтата. Заедно с децата. Иска ти се да си там, а, понякога, лъшкиня. Колко пъти си ходи от дома тази година? Два пъти. Прекрасно отправи сърдит поглед към неподвижната долина. Прибирам се, когато мога. И те го знаят. Знаят коя съм и каква съм. И още те търпят. Изборът е направен, нали така? Вдигна рамене, тя след кратко мълчание. Главатар, Агрик се появи с бърза крачка от към далечната страна на героите. Дровт се върна. И не е сам. Не е ли? Гушата примижа, докато раздвижваше скованото коляно. С кого е? Агрик имаше вид нападнал по задник върху магарешки будил. Прилича на кол тръпката. Тръпката? Главата на Йон се извърна рязко към тях. Атрок се възползва от ситуацията, шмугна се покрай отпуснатия надолу щит на Йон и го фрасна с коляно в топките. А ти, дребно копеленце, успя да извика веселяка, преди да се строполи с облещени очи на земята. При други обстоятелства, гушата щеше да си изплюе зъбите да се хили, но името на тръпката пропъди всякаква мисъл за смях от главата му. Забърза през обраслия стрева кръг, като през цялото време се надяваше Агрик да се е объркал. Вътрешно знаеше, че не е в последно време надеждите му бяха придобили лошия навик да не се оправдават и резултатът винаги беше още кръв. Не на последно място. Кол от тръпката не беше човек, когато лесно да сбъркаш. И ето го и него, язди по стръмната пътека от към северната страна на героите. Гушата го гледа как приближава със свита душа, като овчар, вдигнал поглед към буреносен облак. Мамка му промърмори прекрасна. Аха! Измънка той. Мамка му. Тръпката остави дрофт да спъне конете при каменната стена и продължи нагоре пеша. Вдигна глава и изгледа гушата, прекрасна и веселяка. Цялата лява половина на лицето му на практика представляваше дълъг отвесен белег от изгорено и с онова стоманено топче в средата. Каменно, безжизнено изражение като на обесен. По-страшно копеле гушата не беше виждал през целия си живот. Гуша, прошепна гърлено тръпката. Тръпка, какво те води насам? Дао ме праща. Това и сам се досетих. Защо ме интересува повече? Да ти кажа да държиш хълма на всяка цена и да си отваряш очите за съюза. Че той това сам ми го каза. Гушата се усети, че тонът му бе една идея по-остр, отколкото му се щеше, и замълча за момент. Та теб, защо те праща? Тръпката свира мене. Да направя каквото трябва, за да стане. Хиляди благодарности за подкрепата. Благодари на Дао. Ще го направя. Ще му хареса. Нещо да си видял? Откакто Сухара си тръгна преди четири нощи, не, познавам Сухара. Твърдо главо дърто копеле. Може да се върне. Ако реши да го направи, доколкото аз знам, има само три начина да мине реката. Гушата посочи с пръст. Старият мост, там на запад край тресавището. Новият мост, в и плитчините в подножието на хълма е и там. Държим по токо и трите – а през долината няма къде да се скрие. От тук можеш да видиш овца от другата страна на реката. Не мисля, че Дао иска да му казваш за всяка овца, която си видял в долината. Тръпката надвеси обезобразеното си лице към него. Но ако се появят онези от Съюза, по-добре го направи. Пък докато чакаме, може да си попеем. Вярно ли пееш? Попита прекрасна. Как не, мамка му? Но не ми пречи да опитвам. Той се отправи през средата на каменния кръг и агрик, Ятрок се отместиха послушно от пътя му. Гушата ги разбираше напълно. Тръпката беше от хората с онова особено излъчване, което те спира да се навираш в краката им. Гушата се извърна бавно към дрофт. Страхотно. Какво трябваше да направя? Вдигна безпомощно ръце младежът. Да му кажа, че не ми е приятна компанията му, ли? Ти поне не прекара два дни насаме с него и две нощи насреща му край огъня. Да ти кажа, това око не го затваря въобще все едно непрекъснато те гледа цяла нощ. Кълна се, не съм мигнал, откакто тръгнахме. Той не вижда с него глупако, каза Йон. Не повече, отколкото аз виждам стоката на колана. Знам, ама въпреки това, Дрофт ги изгледа един по един в очите и сниши глас. Мислите ли, че съюзът наистина идва насам? Не, отвърна е хидно прекрасна. Аз не мисля. После му хвърли един от онези нейни погледи и той провеси рамене и тръгна на някъде, като не спираше да си мърмори под носа за това, как нищо не можел да направи. Когато се отдалечи достатъчно, се приближи до гушата. Мислиш ли, че съюзът наистина идва насам? Съмнявам се, но имам лошо предчувствие. Той изгледа смръщен от тъмния силует на тръпката, облегнат на един от героите, после окъпаната в слънчева светлина долина зад него. Разтри с ръка стомаха си. Аз годините се научих, че като ме престърже нещо в корема, трябва да му вярвам. Хеме, предполагам, не е лесна работа да пренебрегнеш нещо толкова голямо и сум тя прекрасна. Ветерани, тъни, а? Той отвори едно око и слънцето сякаш се заби право в мозъка му. А? Затвори окото и раздвижи език и с пресъхналата си уста. Имаше вкус на нещо умряло и отдавна изгнило. А? Опита с другото око едва-едва. Едва. Тъмният силует, надвесен над него, се приближи и слънцето отново проби с острите като кинжали лъчи по краищата му. Тани, чувам, мамка му. Опита да стане и всичко пред очите му се разклати, като видяно от палубата на кораб в бурно море. А, осъзна, че е в хамак. Опита да скочи, но само оплете още повече крака. В последния момент, преди да се плесне на земята, успя някак да се отскубне от мрежата и се озова приклекнал, почти седнал, с напиращ да вземе надмощие над волята му, повик за повръщане. Старши сержант Форест, какво удоволствие! Кое време? Крайно време да се хващаш на работа. Откъде взе тези ботуши? Тани погледна озадачен към краката си. Носеше излъскани до съвършенство парадни кавалерийски ботуши с извезани с позлата кантове. Отражението на слънцето във върховете им беше направо болезнено за очите. А! Широка усмивка на болката в главата когато от късличните спомени от предишната вечер започнаха да се промъкват един по един из за тъмните ъгълчета на паметта му. Спечели ги от офицер, казва се. Той присви очи към клоните на дървото, под което висеше хамакът му. Теце, това не го помня. Форест поклати с недоумение глава. Все още има човек в дивизията, достатъчно глупав, за да играе карти степ. Е, това е хубавото на войната, сержант. Много народ напуска дивизията. Полкът им беше оставил около 40 в лечебницата само през последните една-две седмици. А това значи нови картоиграчи, нали така? О, така е! Тани! Точно така! Белязаното лице на Форест се изкриви в присмеху на усмивчица. О, не! О, да! Не, не, не! Да! Насам, момчета! И ето ги и тях! Четирима! Новобранци по вида им, току-що слезли от кораба от Мидърланд изпратени на доковете с целувки от мама, любимата или и двете. Нови униформи, без една гънка по тях, гладки ремаци и колани, лъснали катарами, готови за славния войнишки живот. Форест посочи към тъни, като циркаджия към невиждано досега изчадие на природата и зарецитира обичайната си реч. Това момчета е известният ефрейтор Тани, един от сержантския състав на дивизията на генерал Еленхорм с най-дълга служба в армията ветеран от бунта в Старикланд, Гурколската война, предишната война в Севера, обсадата на Адуа, настоящото неприятно приключение и куп мирновременни военни кампании, толкова войни клък, че да отекчи до смърт човек с по-проницателен ум. Но той оцеля. Преживял е търчане, мръсотия, незгоди и студ, ласките на северните ветрове и пердаха на южняшките жени, хиляди мили марши години, войнишки порцион видял е дори истинска битка. И всичко това, за да застане, в този случай да приседне, пред вас днес. Четири пъти се е издигал до сержант Тани, веднъж дори до главен сержант Тани. Но също както старият почтенски гълъб в клетката си, неизбежно се връща там, откъдето е тръгнал, сегашното му жалко състояние по-настоящем заема почетния пост, знаменосец на непобедимия първи кавалерийски полк на Негово Величество. И този му пост го натоварва с отговорността и грижата. Та ни примижа като от болка при произнасянето на последното – завестоносците на полка. Тяхна задача е разнасенето на заповедите от и до нашия многоуважаван и достоен за възхищение командир – полковник Валимир. И тук, момчета, идвате вие. О, мамка му Форест! О, мамка му, Тани! Хайде, представете се на ефрейтора. Клич. тлъсто лице, голям е чемик, почти затворил едното око и закопчани на обратно ремъци за снарежението му. Предишно занимание, Клич. Попита Тани. Щях да ставам текач, господине. Но изкарах само месец като чирак, преди майсторът да ме продаде на армейския вербовчик. Тани направи кисела гримаса. В последно време попълненията бяха обида дори към дъното на помийната яма, откъдето по принцип биваха набавени. Уорд, клющав, изпит, с нездрав, пепеляво си в цвят на лицето. Аз бях в градската стража, но ротата ми я разформироваха и ни прехвърлиха всичките в армията. Ледерлинген, висок, дългурест, екземпляр с големи длани и тревожен поглед. Бях обуштар. Той не сподели обяснение за това, как се бе озовал в редиците на кралската гвардия, а Тани имаше достатъчно силно главоболие, за да задълбава в темата. Човекът беше тук, за беда и лош късмет, за всички намесени. Жълтен, нисък, луничев, почти затрупан от раницата си. Огледа се виновно. Казаха, че съм бил крадец, ама аз никога не съм крал. После съдията рече да избирам, или тук, или пет години в затвора. Почти съм сигурен, че един ден всички ще съжаляваме за този ти избор, промърмори на мусента ни въпреки че като крадец той може би бе единственият с някакви приложими за армията качества. Какво е това име, Жълтен, Ми, не знам. Баща ми така се казвал. Предполагам. Хеме, сигурно се мислиш за голяма работа. А, Жълтен, Жълтъкът на яйцето. А, той се огледа колебливо. Не, не, ще те държа по токо, момче. Изгледа го през присвити клепачи, тъни и долната устна на хлапака се разтрепери, от жестоката несправедливост. Така, момчета, дръжте се за Ефрей Туртани, а той ще ви държи на страна от опасност, каза Форест и се усмихна загадъчно. Няма втори като него, по-умел в стоенето далече от опасностите. Само не играйте карти с него. Провикна се той през рамо, докато се отдалечаваше през лабиринта от безразборно вдигнатите палатки на лагера. Тани пое дълбоко въздух и стана. Новобранците направиха жалък опит за координация, изпънаха се и застанаха мирно. Всъщност трима от тях. Жълтен закъсня с няколко секунди. О, имайте милост, махна им с ръката ни. Без резки движения и отдаване на чест. Ще взема да повърна върху вас. Съжалявам, господине. И не съм ви никакъв господин. Аз съм ефрейтор Тани. Съжалявам, ефрейтор Тани. Вижте сега. Аз не ви искам тук. Вие не искате да сте тук. Аз искам каза Ледерлинген. Ами, аз съм доброволец, отвърна той с неподправена гордост. До, бро, волец, запъна се тъни, сякаш говореше на чужд език. Значи все пак съществуват. Само гледай мен да не въвлечеш в някое доброволно начинание, докато си тук. Както и да е. Той ги подкани с пръст да се приближат и те се скупчиха заговорнически около него. Вие, момчета, Направо си паднахте на задниците с това разпределение. Вършил съм какво ли не в армията на Негово Величество, но това там. Той посочи на витото и прибрано в брезентов кълъв, знаме на първи под хамака, е сладка работа. Вярно, аз съм ви нещо като командир, така е, но искам, момчета, да мислите за мен като за, да видим. Добрия ви, Войчо, всичко от което имате нужда, всичко отгоре на това, което се полага всичко, което ще направи мизерния ви армейски живот по-поносим. Той повдигна под камъщо вежди. Каквото и да е. Идвате при мен. Ледерлинген вдигна колебливо пръст. Да, ние сме кавалеристи, нали? Точно така, боец. Не трябва ли тогава да имаме коне? Това е отличен въпрос, говорещ за отлични познания на военната материя. Поради канцеларска грешка конете ни в момента са зачислени на пети полк от дивизията на Митерик – който, бидейки пехотен полк, не е в състояние да се възползва от наличието им. Както ми бе обяснено, ще ни бъдат върнати най-много до ден-два, но това го слушам вече от доста време. Та за момента сме кавалерийски полк, без коне, пехотинци, подсказа Жълтен. Може да се каже, въпреки че все още, та ни почука с пръст главата си, мислим като кавалеристи, като изключим конете, дефицит на стока в целия полк, има ли нещо, от което да се нуждаете? Клич вдигна ръка. Ами, господине, ефрейтор Тани, аз такова, много бих искал нещо за ядене. Тани се усмихна широко. Това определено е нещо отгоре. Няма ли да ни дават храна? Попита ужасе ударение на жълтен. Естествено, че ще ви дават жълтен, естествено. Негово величество е подсигурил верните си войници с порцион. Проблемът е, че в него няма нищо, което човек всъщност би искал да яде. Та така, като ви писне да ядете неща, дето не стават за ядене, и ви се прииска истинска храна, идвате при мен и я получавате. На определена цена, предполагам, каза жълтен с кисела физиономия. На разумна цена. Приемам съюзнически пари, северняшки пари, гуркулски. На практика всякакви пари. Но ако нямате никакви склонен съм да приема альтернативни варианти за разплащане. Северняшките оръжия, събрани от бойното поле. Например, се търсят доста в момента. Също така може да се споразумеем за плащане под формата на услуги. Всеки има какво да предложи, така че винаги можем да стигнем до. Ефрейтор, гласът беше странен, висок и писклив, почти като на жена. Но не жена видята ни, с огромно разочарование и по-малко изненада, когато се обърна. Беше едър мъж с черна, опръскана скала, униформа, полковнишки нашивки на ръкавите. И стандартните две, остриета на колана. Неговите с доста сериозен вид. Беше подстриган почти до кожа, прошарен по бакенбардите и силно оплешивяващ по темето. Имаше гъсти вежди, широк нос и масивни, изпъкнали челюсти. Тъмните му очи гледаха в тренчено ни. Дали заради дебелия като навол врат, дали заради огромните кокалчета на юмруците му, или поради факта, че униформата му изглеждаше като опъната върху скала, дори и неподвижен, позата му говореше за нечовешка сила. Когато това беше добра идея, Тани бе изненадващо добър познавач на военния устав и сега той даде всичко от себе си. Господине, Ефрейтор Тани, господине, знаменосец на първи полк на негово величество. Штабът на генерал Яленхорм, Ефрейтор, новодошлият стрел на споглед новобранците, сякаш ги предизвикваше да се изсмеят на пискливия му глас. Тани знаеше кога да се смее и прецени, че сега определено не е моментът. Той посочи с пръст над пръснатите по полето Буклук и палатки към единствената истинска постройка наоколо. От комина на къщата се виеше пушек и размазваше сиви петна по ясното синьо небе. Ще откриете генерала там, господине. В къщата, господине. Вероятно още в леглото господине, полковникът кимна и тръгна натам, с наведена глава нещо в походката му подсказваше, че каквото или който и да се изпречеха на пътя му, просто щяха да свършат прегазени. Кой беше това? Промърмори един от новобранците. Обеден съм, че това, та ни замълча за момент, беше Бремър Дан Горст. Онзи, който се дуелира с краля в турнира, точно така. После, до онзи гав сипани, негов личен телохранител. Говори се, че кралят все още се вслушвал в думата му. Лоша работа, помисли си Тани. Такава значима фигура в лагера. Никога не стой близо до значими личности. Какво търси тук, в севера, не мога да знам. Но чувам, че бил невероятен боец. Тани пое шумно въздух, престиснати зъби и на лицето му се изписа тревога. Това не е ли добре за военен? Попита жълтен. Как не, мамка му? От мен да го знаеш, човек, оцелял в не едно меле. Войната е достатъчно тежко премеждие и без хора, дошли да размятат оръжия. В този момент Горст влезе в двора на къщата и измъкна нещо от вътрешния джоб на куртката си. Сгънат лист хартия. Заповед по всичко личеше. Отвърна на отдадената чест от постовите пред вратата и влезе. Тани потърка бунтуващия му се корем. Нещо не беше наред и не ставаше дума само за изпитото вино предишната вечер. Господине, ефрейтор Тани, аз, аз, пълтечещият беше онзи наречен лорд, и видът му ясно говореше, че е загазил сериозно. Естествено, признаците бяха добре познати на тъни. Пристъпене от крак на крак, пребледняло лице, влажен поглед. Нямаше време за губене. Тичай! Той посочи с палец към една от полевите туалетни. И гледай къде се реш. Момчето хукна приклекнало през кълта като подплашен заек. Тани се обърна към останалите и размаха поучително пръст. Правило номер едно във войни клъка – далече по-важно от всякакви простотии като тактики, боравене с оръжия или четене на терена. Винаги гледай къде се реш, въпреки почтителното разстояние до туалетната, до ушите им достигнаха отчетливо първо едно протяжно пъшкане, последвано от мощна прадня. Боецът Ор току-що влезе в първата си схватка с истинския враг. Неумолим, безмилостен, течен противник. Той стовари с всичка сила длан на рамото настоящия до него новобранец оказа се жълтен, чието колене се огънаха заплашително под допълнителния товар. Рано или късно, в това съмнение няма, всеки един от вас ще се впусне в своя собствена битка на живот и смърт с този враг. Но, кораж, момчета, кораж! И така, докато чакаме лорд да изтласка врага или да падне победен в това славно сражение, има ли желаящи за една приятелска игра на карти? В ръката на тъни, сякаш от нищото, Изникнате сте карти. Той го разтвори като ветрило пред ококорените очи. В случая на клич – око. На новобранците. Ефектът от появата му остана почти непокътнат от нестихващата музика от задника на кавалерист Уорд. Ще играем приятелски, ей така, за едната чест. Като за начало. Нищо, което да не можете да си позволите да загубите, нали така? Нищо, което. Опа! Генерал Еленхорм излетя от къщата. Разгърден – Чорлов, крещеше с почервеняло от гняв лице. Той по принцип си крещеше, но този път поне, като никога, имаше причина. От къщата се появи горст и застана зад него с увесени рамене. Опа, повтори тани. Генералът тръгна на някъде с тежка стъпка, спря и явно размисли, защото се вратна обратно, изрева нещо в празното пространство пред себе си и започна да се бори с копчетата на куртката си. На пътя му се изпречи един от прислужниците в щаба и той го плесна сърдито, изхвърляйки го настрана. В този момент, като ято вдигнати от храстите птици, от къщата изхвърчаха и се пръснаха наоколо щабните офицери. Хаосът тръгнал като вълна от генерала, за нула време плъзна из целия лагер. Мамка му промърмори тъни и започна да навлича снаряжението си. «По-добре се стягайте за тръгване, ама ние тъкмо дойдохме, Ефрейтор», Изропта Жълтен с наполовина свалена от гърба раница. Тани хвана висящия ремък и го вдигна отново на рамото на момчето, извърна го към генерала. В този момент Ялен Хорм се опитваше едновременно и безуспешно да закопчае куртката си и да размахва заплашително и умрук към застанал мирно пред него офицер. Пред себе си, кавалерист Жълтен, виждаш съвършената нагледна демонстрация на устройството и действието на всяка армия, принципа на командната верига. Или казано просто, кой на чия глава се ре. Нашият многоуважаван командир, полковник Валимир, току-що бе насран от генерал Еленхорм. Той от своя страна ще се изсере на главите на офицерите под негово командване и не след дълго всичко ще се стече надолу. Най-много след минута две очаква и появата на старши сержант Форест, чийто гол задник ще заеме позиция над главата ми. Досещате ли се какво означава това за вас, момчета? Новобранците се замислиха за момент, после Клич предпазливо вдигна ръка. Въпросът беше реторичен, глупако. Клич бавно свали ръката. Поздравление, току-що си заслужи привилегията да носиш раницата ми. Клич увеси нос. Ти, Ладер Лугер, Ледерлинген, Ефрей Туртани. Както и да е. След като така, те влекат доброволните начинания, смятай се за доброволец да носиш другата ми раница. Жълтен. Господине момчето видимо едва стоеше на крака под собственото си снаряжение и багаж. Тани въздъхна дълбоко. Ти ще носиш хамака. Новобранци. Бек вдигна високо брадвата и я стовари срамжене. Двете половини на разцепеното дърво се търкулнаха настрани и той си представи, че бяха главата на някой съюзнически войник. Престори се, че кръв вместо трески пръсна по ръцете му, че ромонът на потока е шумът от овациите на бойните му другари, а носените от вятъра сухи листа по тревата. Девойки хвърлили се в краката му. Представи си, че е легендарен герой, точно като баща си някога спечелил име в битките, почетно място край огъня и в песните. Той е най-коравото копеле в целия проклет север, това си представеше. Хвърли двете цепеници на купчината и се наведе за ново дърво. Изтри чело с ръкав и отправи поглед към долината. Затананика си погребението на Рипнир – Някъде там армията на Дао Черния се биеше със Съюза. Някъде там, зад хълмовете, се вършеха големи дела и се съчиняваха утрешните песни. Плюна шепите си, загробели от дръжката на брадвата, косата, лопатата и ралото, дори от дъската за пране. Мразеше тази долина, мразеше и хората в нея. Мразеше фермата и работата на полето. Беше създаден за битки, не за цепене на дърва. Чунечи и стъпки, и видя брат си да се изкачва, превит отве по стръмната пътека от към къщата. Явно вече се беше върнал от селото и, както изглеждаше, беше тичал през целия път. Брадвата на Бек се вдигна високо, стовари се върху дравника и поредната южняшка глава се търкулна под него. Фестен стигна до края на пътеката и застана насреща му, облегнал треперещи ръце на клещавите си колене, задъхан и с зачервени бузи. Какво си се разбързал така? Попита Бек и се наведе за ново дърво. Има, има! Фестен се улюляваше на крака и се бореше за глътка въздух. В селото дойдоха мъже. Успя да избълва накрая. Какви мъже? Войници. Войниците наричи. Какво? Брадвата застина над главата на Бек. Аха! И набират войска. Бек остана за момент с вдигната над главата Брадва. После я хвърли на купчината с нацепени дърва и тръгна към къщата беше настръхнал от вълнение и вървеше бързо. Толкова бързо, че Фестен трябваше да подтичва след него. Не спираше да пита, какво ще правиш, но така и не получи отговор. Бек мина покрай кошарата с козите, после покрай петте дебели дървени пъна, целите накълцани и нащърбени от ежедневните му тренировки с меча. Влезе в тъмната, в мирисана на пушек къща. През лескованите капаци на прозорците се процеждаха снопове светлина, и падаха по голите дъски на пода и на хвърлените на места по тях, оставени от годините кожи. Дъските изкърцаха под краката му, докато коленичеше пред съндъка с вещите си. Вдигна капака и нетърпеливо изхвърли навън дрехите. Бръкна внимателно и го извади навън. Пръстите му го държаха леко, сякаш докосваха момиче, единственото, за което го бе грижа. По златата проблесна в сумрака. Той стисна дръжката и усети перфектното разпределение на тежеста. Изтегли един фут от стоманеното острие от ножницата. Звукът го накара да се усмихне. Това прекрасно стържене на метал, този нежен като песен звън, го разтрепериха още повече. Колко често бе стоял усмихнат, надвесен над това острие, колко точене, лъскане, точене и пак лъскане бе прекарал в мечти за този ден. Прибра с рязко движение острието в ножницата, обърна се и замръзна на място. Майка му стоеше на прага тъмен силует на фона на яркия отвор на вратата. Вземам меча на баща ми, отсече решително бек и размаха дръжката към нея. Той бе убит с този меч. Сега е мой. Твой е. Не можеш да ме накараш да остана повече. Бек на тъпка, още няколко от вещите си в раницата, която държеше винаги приготвена. Каза. Това лято. Казах го. Не можеш да ме спреш. Да ме виждаш да опитвам на моята възраст Шубал колелото беше прекарал цели 7 години в походи с мъжете. Късметлия. Време е. Крайно време. Знам. Тя го проследи с поглед, докато сваляше от стената лъка и привързаните към него стрели. След месец-два нощите ще захладнеят. Вземи моето на метало. Това го свари неподготвен. Аз? Не, по-добре ти го задръж. Добро е, но ще ми е по-добре, като знам, че го носиш. Бек не искаше да спори, притесни се, че няма да успее да запази самообладание. Голям смелчага, няма проблем да се изправи пред хиляди южняци, а се страхува от жената, която го е родила. Той грабна зеленото вълнено на метало от куката на стената, преметна го през рамо и се промуши покрай нея навън. Престори се, че не е кой знае какво, но добре знаеше, че това е най-скъпата и вещ. Фестен чакаше отвън. Беше видимо притеснен и объркан. Бек разроши рижата му коса. Сега ти си мъжът тук. Нацепи дървата. А аз ще ти донеса подарък, нещо хубаво, като се върна от войната. От войната нищо хубаво не се е върнало до сега. Обади се майка му от прага. Не беше ядосана като преди. Просто натъжена. До този момент Бек дори не беше осъзнал колко много по-едър от нея беше станал. Главата й едва стигаше до брадичката му. Ще видим, каза той и слезе по стъпалата под обраслите с мъх, на къщата. Не се сдържа и се обърна. Ами аз тръгвам. Почакай, бек. Тя се наведе към него и го целуна по челото. Целувката й беше едва доловима, лека като капка дъжд. Погали бузата му и се усмихна. Сине мой, бек усети гърлото му да се стяга и сълзите да избиват. Стана му гузно за това, което й каза, радваше се, че най-после постигна своето, ядосваше се за всичките месеци, в който не бе успял да го направи, натъжи се, че тръгва, достра шаго, развълнува се и всичкото това накуп. Лицето му обаче остана сковано в безизразна гримаса, нито едно от напиращите чувства не взе надмощие. Докосна едва опакото на ръката й и побърза да се обърне, преди да се е разплакал като дете. Тръгна по пътеката. Тръгна на война. Крачеше уверено, така си мислеше, че някога е направил баща му. Набирането на войска не беше точно каквото бе очаквал. Ситният рамеж не успяваше да намокри никого, но беше достатъчен да накара всички да мижат и гушат глави между раменете, а също да потопи очакванията на бек от събитието. Когато стигна в селото, настроението беше отдавна отдавено. Хората, които бяха дошли да се включат във войската, или по-скоро са били принудени да дойдат, стояха в нещо, което в началото може би е наподобявало редици. Сега беше просто жвакаща с крака в кълта, ръгаща се с лакти и ругаеща под носа тълпа. Повечето бяха млади момчета, прекалено млади според бек. Хлапета, които никога не са виждали съседната долина, да не говорим за битка. Останалите бяха предимно посивели старци. Групата се допълваше и от неколци на недъгави и сакати. В единия край на скупчината, войниците на Ричи стояха подпрени на копията си или отпуснати на седлата, и гледаха новите попълнения със същото пренебрежение и равнодушие, с което и Бек. С две думи, нищо общо с славната дружина, в която си бе представил, че един ден ще върши геройства. Бек стискаше с едната ръка стегната около врата си, майчиното на метало, с другата топлата дръжка на бащиния меч под него и клатеше глава. Скарлинг Качулатия може и да бе тръгнал с обикновена сбиращи на мъже, и направил от тях армия, способна да прогони Съюза, но Бек не можеше да си представи дори за миг, че един ден някой ще съчинява песни за отчаиващата тълпа пред очите му. По едно време, видя една от новосформираните дружини да тръгва и когато огледа двамата дребосъци най-отпред, видя, че само единият носеше копие. Набиране на войска, без раздаване на оръжие. Такова нещо нямаше в песните. Незнайно защо, може би заради прекалено многото часове, прекарани в мечти за този ден, очакванията му включваха самия Коул Ричи, начало на войниците. Човек, участвал във всяка битка от незнайно кога, човек на старите порядки. Може би дори да спре на него очи или да го потупа одобрително по гърба. Ето такива момчета ни трябват. Всички да видят това момче, няма ли повече като него. Но от Ричи нямаше помен. Всъщност нямаше и от човек, който да знае какво прави в селото. За момент Бек извърна глава към калната пътека, по която беше слязал и сериозно се замисли дали да не се върне във фермата. Ако тръгнеше сега, щеше да е у дома преди издрачаване. «Дошъл си да се включиш, а?» попита някой. Беше нисък, но доста широкоплещест. Косата и на болата му брада бяха прошарени, а боздоганът на колана му имаше вид на видял доста употреба. Бек не искаше да се излага. Отърси се от всякакви мисли за връщане. Дошъл съм да се бия, каза Браво на теб! Викат ми потопа. Аз ще водя следващата група, след като се запълни. Той посочи към невзрачната групичка от момчета. Някои имаха стари лъкове или къси брадвички, но повечето не носеха нищо освен дрехите на гърба си, а и те не бяха в завидно състояние. Ако си дошъл за нещо повече от това, да плямпаш за битки. Влиза и в моята колона. Така и мисля да направя, отвърна Бек. Потопа имаше вид на човек, който различава меч от трион, пък и в коя точно колона да застане, нямаше значение. Затова той изпъчи гърди, тръгна наперено и се намести сред момчетата в задния край на групичката. Бяха толкова млади, че той стърчеше с една глава над всичките. Аз съм Бек, каза. Колвинг, промърмори един. Не беше на повече от 13 на всичкото отгоре нисък и тантурест. Зяпаше с облещени от страх очи. Стодър, смотолеви друг, с пълна уста. Дъвчеше някакво противно на вид месо, имаше гузна физиономия, изхвъркнала напред долна устна и се поклащаше напред-назад като побъркан. Аз съм Брейт, изписка едно момче, по-малко и от Колвинг. Беше опърпан като просек и мърдаше по чернелите пръсти на единия си крак през широка цепка в бутуша. Набек аха да му дожалее за него, когато долови вонята му. Брейт му подаде една клёща в ръка, но той не я прие. Беше заед да оглежда внимателно последния от групата. Беше по-голям от останалите, носеше лък през рамо и имаше дълъг белек през едната вежда. Сигурно просто беше паднал от някоя ограда, но независимо от това му придаваше по-опасен вид, отколкото му се полагаше. Набек му се прииска и той да имаше белек. Ами ти? Рефт. Той се ухили доволно и нещо в усмивката му не допадна особено на бек. Почувства се, сякаш онзи му се присмиваше. Нещо смешно ли видя? Рефт посочи с жест бъркотията наоколо. А ти нещо, дето да не е смешно? На мен ли се смееш? Не всичко се върти около теб, приятел. Бек не беше сигурен дали онзи не го правеше на глупак, дали сам не се бе направил на такъв, или дали просто не се бе изнервил заради неоправданите си очаквания, но знаеше едно – започваше да се ядосва, при това бързо. Ти по-добре внимавай какво, осъзна, че Рефт не го слушаше. Гледаше някъде на трамото му, също както и останалите. Бек се обърна да види какво и едва не падна от изненада при вида на ездача зад гърба си. Яздеше висок, добър кон и седеше на още по-добро седло. Металът по сброята беше излъскан до блясък. Мъжът беше на около 30, с гладка, чиста кожа и остър поглед. Носеше фино на метало с краища и дебела кожена яка с дълъг животински косъм. Единственото, което спести на Бек срама от неговото уж хубаво и ново на метало, бе това, че в сравнение с него останалите носеха направо дрипи. Добър вечер! Гласът на ездача беше тих и мелодичен, а говорът му почти не северняшки. Добър вечер! отвърна Рефт. Добър вечер, каза Бек. Проклет да е, ако остави Рефт да се прави на водач на групата. Ездачът им се усмихна. Сякаш бяха стари познати. Момчета, дали не бихте ме опътили към огъня на Коул Ричи, Рефт посочи с пръст към тъмните силуети, очертани на фона на здрачаващото се небе, насядали под огрените от светлината на огъня клони на едно дърво. Ей там, мисля, на възвишението, при онези дървета. Много съм ви задължен. Мъжът кимна учтиво на всеки един, дори на Брейт и Колвинг, цъкна с език и подкара коня си през тълпата. Продължаваше да се усмихва самодоволно, сякаш беше казал някоя шега, която само той разбираше. Кое е това копеле? Сопна се той в момента, в който мъжът се отдалечи достатъчно, за да не го чуе. Не знам, прошепна Колвинг. Естествено, че не знаеш, изгледа го презрително Бек. Не съм те и питал, нали? Съжалявам. Той примижа, сякаш очакваше шамар през лицето. Само казвам. Мисля, че това беше принц Калдер, каза Рефт. Какво? Намуси се още повече Бек. Синът на Бетот? Е, вече не е никакъв принц, а? Да, мама и още се мисли за такъв. Женен е за дъщерята на Ричи, нали? Обади се с пискливия си глас Брейт сигурно е дошъл да поздрави бащата на жена си. По-скоро да се пробва с да се намести на стола на баща си, ако може да се вярва на това, дето се говори за него, каза Рефт. Хе, ме, май няма много шанс за успех с дал черния. И Сумтябек. бек. Най-вероятно ще му изреже кървавия кръст на корема, само да опита, каза Стодър и облиза пръсти. Беше приключил с яденето. Аз мисля, че ще го обеси и изгори, каза Колвинг така прави да черния с лъжците и страхливците. Аха, кимна Брейт, сякаш едва ли не беше гледал как точно става. Сам им слага факлата под краката, а после стои отстрани и ги гледа как танцуват на въжето. Аз лично нямам много да се разтъжа за него. Бек хвърли поглед към гърба на отдалечаващия се през тълпата Калдър, седнал на хубавото си седло, високо над главите на всички. Ако имаше нещо обратно на право острие, това беше той. Няма много вид на боец копелето. Е, и... Нахилената физиономия на Рефт се спусна към края на наметалото на Бек, откъдето се подаваше облият връх на ножницата на меча му. Ти пък имаш вид на боец, но това не значи, че си такъв. Бек побесня. Преметна единия край на майчиното на метало, за да е свободна ръката му и стисна юмруци. Страхливец ли ме нарече? Мамка му, Стодър предпазливо се дръпна на страна. Колвинг заби поглед в земята. Бред, просто продължи да се хили глуповато. Рефт свира мене, нито склонен да отвърне на перченето, нито да отстъпи послушно. Не те познавам достатъчно, че да кажа какъв си, отвърна спокойно той. Държал ли си щит в редицата, в битка бил ли си? В битка не. Изрепчи се бек, с надеждата останалите да си помислят, че поне се е бил някъде. В действителност – като изключим няколкото и сбивания с хлапетата в селото, единствените битки, в които бе участвал, бяха срещу пъновете в двора. Ми тогава и ти самият не знаеш. Никой не може да каже какво ще направи човек, докато стои в редицата рамо до рамо с останалите и чака с меч в ръка връхлитането на врага. Може да не помръднеш от място и да се биеш като самия Скарлинг. Може да се обърнеш и да хукнеш през глава. А може би просто си чешеш езика голям боец си, ама само на думи. Ще ти покажа аз дали е само на думи, шибаняк такъв. Бек пристъпи към него с вдигнат юмрук. Колвин ки и закри лице, сякаш него щяха да бият. Рефт отстъпи крачка назад и отметна на метало настрани. При вида на дългия нож на колана му и своята ръка над дръжката на бащиния меч, Бек изведнъж осъзна, че за нула време бе отишъл прекалено далече. Изведнъж осъзна, че това може да не завърши като сбиванията с момчетата в селото. Видя страха в очите на Рефт, но видя и непоколебимост. В този момент коражът му се стопи напълно и той спря, увиснал във въздуха и умрук. Не знаеше нито как стигна до тук, нито какво да прави от тук нататък. Ей, потопа изкочи от тълпата и завлачи към тях болния си крак. Стига, Бек бавно отпусна юмрук. Ако трябваше да бъде честен, с огромно облегчение. Хубаво е, че имате огън в сърцата, но с южняците на път за насам ще има достатъчно битки. Това ви го обещавам. Утре тръгваме рано, а човек върви по-добре, без размазана мутра. Потопа вдигна един изподран и умрук пред физиономиите на Бек и Рефт. А ето това чака всеки, който не се държи прилично, ясен ли съм. Разбрано главатар, каза Бек, и изгледа кръвнишки Рефт, въпреки, че сърцето му направо щеше да изкочи от страх. «Да, естествено», каза Рефт и се загърна отново в наметалото си. «Първото, което трябва да научи всеки войник, е кога да не се бие. А сега мърдайте и двамата». Беко съзна, че хората отпред бяха отминали и между него и покритата с подгизнало чергило дървена маса имаше само оттъпка на кал. Зад масата седеше мъж с посивяла брада и го гледаше начумерено. Едната му ръка е нямаше и ръкавът на пълтото му беше подгънат нагоре и пришит към гърдите. В другата държеше писалка. Изглежда, записваха всички имена в една голяма книга. Нещата сега ставаха по новому, значи, списане и тям подобни. Ако беше жив, баща му пет пари нямаше да дава за такива глупости, затова реши, че няма и той. Какъв смисъл да се биеш с южняците, ако ще приемаш обичаите им? той тръгна на чумерен към масата. Име? Моето ли? Чие друго, мислиш? Бек. Едноръкият задраска нещо по хартията. Откъде? От една ферма, малко по-нататък, в долината. Години? 17. Онзи го изгледа намръщено. Пък и едър за годините си. Позакъснял си с няколко лета, момче. Къде беше до сега? Помагах на майка ми във фермата. Някой прихна подавено зад гърба му и Бек извърна рязко глава за да му хвърли един кръвнишки поглед. Жалката усмивка на Брейт се стопи и той заби поглед в опърпаните си бутуши. Тя има да гледа две малки деца, затова останах да й помагам. Това също е мъжка работа. Както и да е сега си тук. Точно така. Името на баща ти – Шама Бесърдечни. Посивялата глава на мъжа подскочи. Я не ме бодалка и момче, не те бодалкам, старче. Баща ми е Шама Бесърдечни. Това е мечът му. Бек го измъкна със звън от ножницата и тежеста на острието вля нови сила и увереност в ръката му. Той опря върха му в масата и го изправи нагоре. Едноръкият огледа лъщящата по злата на дръжката и лъснатата здрава стомана. А, на това му вика мази изненада, да се надяваме, че си изкован от същото желязо като баща си. Такъв съм. Ще видим. Ето ти първата изкарана с войни клък пара, момче. Той сложи в шепата му малка сребриста монета, и хвана отново писалката. Следващият, и това беше до тук с работата на полето. Сега беше един от хората на Коул Ричи, готов да се бие за дал черния във войната с Съюза. Той прибра меча и застана до другите. Едно момиче с рижа, сега потъмняла от ситния дъждец, коса наливаше грок по чашите на новите войници и бек обърна своята наведнъж. Хвърли я настрани и се загледа в рефт, Колвинг и Стодър, които чакаха реда си, да се запишат в голямата книга. И през цялото време си мислеше как хич не го е еня за това, което си мислеха тези глупаци. Той ще си спечели името. Ще им покаже кой е страхливец. И кой герой. Ричи. Хай, това ако не е мъжът на дъщеря ми. Викна Ричи и светлината на огъня проблесна по уределите му зъби. По-смело, момче, какво пристъпеш така едва-едва? Кално е, отвърна калдер. А ти от край време обичаш да са ти чисти бутушите. Стирианска кожа, пристигат само по поръчка с кораб от Талинс. Калдер вдигна крак на един висок камък, за да могат Ричи и имените му войни добре да огледат Бутуша. Да си караш бутуши с кораб. И сумтяната жено Ричи, сякаш оплакваше загубата на всичко хубаво на този свят. Мътните го взели. Как умно момиче като дъщеря ми се хвана с шивашки манекен като теб, как от касапски дравник като теб се пръкна такава красавица като жена ми. Ричи се усмихна широко и възрастните войни около огъня го последваха и хилядите бръчки по обветрените им лица се откроиха на бледата светлина на пламъците. И аз винаги съм се чудил, не колкото те бде, заради майка й. Няколко от по-възрастните момчета изсумтяха под носовете си и се отнесоха в мисли. Пък и аз минавах за хубавец на времето, преди шамарите на живота да ми съсипят хубавото лице. Момчетата му се изхилиха. Старчески шеги, Ех, какъв бе животът на времето! Шамарите на живота, поклати глава един. Може ли да поговорим насаме? Попита Калдер. Всичко за сина ми. Момчета. Именитите му войни се надигнаха, няко извидимо усилие, и се отдалечиха с пъшкане в мрака. Калдер си избра място, приседна край огъня и протегна длани към пламъците. Искаш ли да попушиш? Ричи му подаде лулата, от която се виеше тънка струйка дим. Не, благодаря. Трябваше му бистра глава, дори сред предполагаемите приятели. В последно време вървеше по доста тясна пътека и не можеше да си позволи да залитне и крачка в страни. Чакаше го много дълбока пропаст от двете и страни и нищо меко на дъното. Ричи всмукна от лулата, изпусна няколко кафеникави кръгчета дим и се загледа в тях, докато се вдигаха над главата му. Как е дъщеря ми, тя е най-добрата жена на света затова дори не му се наложи да лъже. Винаги знаеш какво да кажеш, а Каудер, за това спор няма. А внукът ми още е малък да помага със съюза, но расте. Вече се усеща как Рита. Още не мога да повярвам. Ричи се загледа в огъня и поклати глава, после се почеса по наболата бяла брада. Аз, дядо, ха! Сякаш до вчера аз самият бях дете, тази сутрин пък гледах се в дарита в корема на майка си. Как бързо лети времето. Как се изплъзват годините, без дори да забележиш, носят се като листа по водата. Наслаждавай се на малките неща, сине, това мога да те посъветвам. Те са важни в този живот. Всичките малки неща, които ти се случват, докато чакаш нещо голямо. Чувам че дал черния те иска мъртъв. Калдер не успя да скрие изненадата си от рязката смяна на темата. От кого? От дал черния. Не беше кой знае каква е изненада но казано така направо, с нищо не повдигна и без друго сринатия дух на Калдер. Е, той най-добре знае. Мисля, че те доведе отново тук, за да си намери повод да те убие. Или пък някой друг да свърши работата, надявайки се така да си спечели благоразположението му. Мисля, че очаква, че като те върне обратно, ще започнеш да заговорничиш зад гърба му и ще настройваш хората против него, за да му откраднеш стола на Скарлинг и тогава, като те хване да го правиш, ще е в правото си да те обеси и никой нищо няма да каже насреща му. С две думи, че ако ми даде нож, аз сам ще го забия в гърдите си. Нещо такова. Може пък да се окажа по-ловък, отколкото ме мисли. Надявам се да си. Мисълта ми е, ако си намислил нещо подобно, знай, че дал точно това и чака, ще те дебне да стъпиш накриво. И така до момента, в който не му писне да се мутае, и не каже на Коул тръпката да си наточи секирата в черепа Малко ще са недоволните от подобен завършек. Вярно. Половината север и без друго вечер оптае. Много война се насъбра. Много данък за плащане. Естествено, войната винаги ще е на голяма почет по тези земи, но данъците никога няма да бъдат. В последно време Дао трябва да внимава много с чувствата на хората и той го знае, но само глупакът би очаквал голямо търпение от Дао черния. Не от хората, дето много му мислят, не е създаден за предпазливост. Но аз съм така ли? Няма нищо срамно в леката стъпка, момче. Тук, в севера, обичаме големите и глупавите мъже, дето се валят в кръв и така нататък. За тях пеем в песните. Но те нищо не са постигнали и това е самата истина. На нас ни трябват хора от друг тип. Хора с мисъл в главата с идеи. Хора като баща ти. Като теб. Трябват ни много от тях. Искаш ли съвета ми? Ричи можеше да вземе съветите си и да си ги завре един по един в задника. Не за тях бе дошъл Калдер. Трябваха му мъже, мечове и корави сърца, готови на предателство. Но той отдавна беше научил, че повечето хора дават мило и драго някой да слушат думата им. Особено мъжете с власт. А Ричи беше един от петимата главатари в най-близкото обкръжение на Дао Черния – на повече власт, в днешно време човек в севера не можеше да се надява. Затова Калдер направи онова, в което го биваше най-много. Именно за него съм дошъл, излага той. Тогава остави нещата, както са. Вместо да се бориш с високите вълни и да рискуваш всичко в ледено студената дълбока вода, поседни на брега, не бързай. И кой знае, може един ден морето да изхвърли в краката ти, каквото ти трябва. Мислиш ли, според Калдер, след смъртта на баща му морето, не бе изхвърляло нищо, освен лайна в краката му. Ричи се наведе към него и сниши глас. Да, черния не е седнал така здраво на стола на Скарлинг, колкото и да му се иска и колкото и да го влачи навсякъде със себе си. За момента е най-доброто за всички. Вярно, но освен оня гнусен дърт шибаняк, десетократния, никой не му е истински верен. Или поне много по-малко, отколкото беше на баща ти. А мъжете в днешно време, такива като желязната глава и златния, фу, той изсумтя презрително, по-непостоянни и от вятъра. Хората се страхуват от дал черния, но това ще свърши, когато страховитостта му се изчерпа. Ако нещата се проточат още и той не започне да се бие, мъжете имат къде по-приятни неща завършене от това, да бездействат, да гладуват и серат в дубки като животните само миналия месец загубих повече хора, отколкото събрах при това набиране на войска. Връщат се да си гледат прибирането на реколтата. Дао трябва да тръгне на битка, при това скоро, в противен случай, или ако загуби, е тогава всичко може да се обърне с главата надолу. Ричи всмукна доволно от лулата. Ами ако тръгне на битка и победи, е, възрастният воин присви очи към звездите и издуха дима. Това е добър въпрос. Ако победи, ще стане всеобщ любимец. Не и мой. Сега Калдер се наведе към него. А междувременно, не смятам да си седя кротко на брега. Ами ако Дао се опита да ме убие, или ако ми възложи задача, с която да съм обречен на провал, или ако ме сложи на място, където със сигурност ще бъда убит. Ще имам ли приятел до себе си? Ти си мъж на дъщеря ми, за добро или лошо. Оговорихме женитбата с баща ти когато двамата с Сев бяхте още бебета. Бях горд да те приема за син, когато светът беше в краката ти. Що за мъж ще съм, ако ти обърна гръб сега, когато е натиснал раменете ти? Не, ти си от семейството. Той се усмихна и стовари тежко длан на рамото на Каудер. Аз правя нещата по старому. Право острие, а? Точно така. Значи ще извадиш меч за мен? Как не? Той стисна рамото му, и дръпна бързо ръка. Казвам само, че няма да извадя меч срещу теб. Ако ще горя, да горя, но няма сам да си слагам факлата под краката. За Калдер това не беше изненада, друго не беше очаквал, но нямаше как да отрече разочарованието си. Независимо колко много от тях ти поднася животът, всяко следващо пак боли. Къде тръгна, момче, мисля да отида при Скейл. Ще му помагам с каквото е останало от хората на баща ми. Добра идея як като бик е брат ти и смел като него, но е май и с мозък колкото него. Може би, Дао разпрати вест. Събира всички. Утре сутрин тръгваме към Осранг. Към героите. Значи, там ще настигна Скейл. Братска среща те чака, а... Ричи размаха един крив показалец след него. И да си пазиш гърба, Калдер. Можеш да се обзаложиш, промърмори под носа си той. Ей, Калдер, защо всеки имаше по нещо да добави на тръгване и защо никога нищо добро? Аха, да си изпросиш смъртта е едно, но дъщеря ми остана като залог. Доброволно. Не искам да правиш нищо, от което тя да пострада, тя и детето й. Това няма да оставя просто така. Казах го на Дао Черния, казвам го и на теб. Това няма да оставя така. Мислиш ли, че ще го допусна? Калдер се извърна рязко, с толкова гняв в душата, колкото сам не бе очаквал от себе си. Не съм чак такова копеле, каквото ме изкарват. Знам, че не си. Ричи го изгледа остро изпод рунтави вежди. Не чак такова. Калдер си тръгна от огъня на Ричи, притиснат от тревоги. Тежаха като две ризници на раменете му. Когато всичко, което получаваш от бащата на жена си, е обещанието да не помага да те убият. Не се иска много ум да се досетиш, че си затънал до да ушите в лайна. От някъде се чуваше музика стари, фалшиво изпети песни за отдавна умрели мъже и мъжете, които са убили, преди да умрат. Носеше се пиянски смях, а насядалите край огньовете вдигаха на здравици без повод. От тъмното се чу звънтене на чук и калдер зърна фигурата на ковач, осветена за миг от жарта в пеща. Щяха да работят цяла нощ, за да въоръжат новите попълнения на ричи. Мечове, секири, върхове на стрели. Всичко нужно за сеене на смърт и разруха. Писъкът на точиларското колело го накара да замижи и изкриви лице. Нещо в този звук от край време го изправяше на ногти. Така и не разбра какво толкова намираха хората в оръжията. Като се замисляше, май военният лагер не беше най-подходящото място за него. Спря и се вторачи в тъмнината. Тук някъде беше вързал коня си, зад гърба му нещо шляпна тихо в калта и Калдер погледна през рамо. Видя два тъмни силуета чорлави, опърпани, зърна бегло на бола брада. В мига, в който ги видя, вече знаеше, че нещо не е наред. И миг по-късно тичаше с всички сили. Мамка му, дръж го, Калдер тичаше без посока, с изпразнена от всякакви мисли глава. За момент, не знайно защо, изпита облегчение от това. В следващия, когато първоначалният шок от шумя, и той осъзна, че след малко ще бъде мъртъв. Е, вече не изпитваше облегчение. Помощ, Изкрещя. Помощ. Трима мъже около малък огън, извърнаха глави, отчасти ядосани, че им прекъсваше разговора с виковете си, но предимно от любопитство. Нито един дори не посегна към оръжието. Беше им все тая. Всъщност на хората като цяло им е все тая. Тримата не знаеха кой е той, но дори и да знаеха. Калдер не разчиташе на много. Знаеше, че целият север го мрази, но да кажем, че бе обичан от всички. Пак нищо хората като цяло не дават пет пари за другия. Подмина ги, дъхът му запари в гърлото. Спусна се по склона на долчинка, изкачи от срещния, профуча с трясък през някакъв хръсталак. Страхът така го беше стиснал за гушата, че му беше все едно колко транаци даряха стирианските му бутуши. В тъмното пред него изникна човешка фигура и той зърна едно бледо, стреснато лице. Помощ! Изписка пронизително. Помощ! Кво бе? Онзи клекна отново и продължи да сере. Калдер профуча с тежки стъпки покрай него. Вече беше далече от огньовете на лагера. Хвърли поглед през Рамо и видя единствено подскачащия хоризонт на тъмната земя. Но знаеше, че двамата още бяха зад него. Чуваше ги, прекалено близо зад него. Зърна проблясък на вода в подножието на един склон, и в същия момент един от върховете на прекрасните му бутуши закачи нещо и той полетява във въздуха. Падна по лице, тялото му се усука и запремята надолу. Вече чуваше само собственото си скимтене, при всеки следващ сблъсък с твърдата земя. Накрая се изпързаля и спря, но продължи да има усещането, че се движи. Помъчи се да стане, но не можа. Нечи ръце го натискаха надолу. Пуснете ме, копелета. Оказа се просто собственото му, натежало от калта на метало. Хвърли се напред. И осъзна, че тръгва нагоре по склон, същия, по който сега слизаха убийците му. Обърна се рязко и падна в потока. Ледената вода го скова. Не можеше да си поеме въздух. Голям бегач е той е, а. Дочу боботещ глас, през мощните удари на сърцето му, пулсиращи в ушите. Последва го противно хилене. Защо винаги се хиляха накрая? Аха, я ти ми ела, сега тука чу се звънтенето на извадено от ножницата острие. Калдер си спомни, че той също имаше меч и заопипва слепешката с премръзнали сковани ръце, докато се опитваше да стане. Успя единствено да застане на колене. По-близкият до него убиец тръгна напред и веднага след това падна настрани. Кво правиш бе? Попита другият. За момент Калдер си помисли, че може би е извадил меча си и го е пронизал, но тогава осъзна, че той е все още на колана му, оплетен в наметалото. И не можеше да го освободи, дори и да имаше останала сила в ръката. А такава в момента почти нямаше. Какво? Смотолевис набъбнал в устата език. Нещо изскочи от тъмнината. Калдери изпищя и отчаяно вдигна ръце пред лицето си. Усети нещо да профучава покрай него, после го видя да се стоварва върху втория убиец и да го поваля по гръб на земята. В това време, първият пълзеше нагоре по склона на брега и стенеше. Калдер видя към него да върви човек. С едната ръка премяташе лък през рамо и едновременно изваждаше меч от ножницата на колана с другата. Без да забавя крачка, онзи на ръга пълзящия в гърба приближи спокойно и застана срещу Калдер. Той се вторачи в тъмната фигура през разперените пред лицето си пръсти. В мислите му беше Сев, зачака смъртта. Гледай ти, самият принц Калдер. Човек не очаква да те види на подобно място. Калдер бавно свали треперещи ръце. Познаваше този глас. Фос дълбокото? Да. Вълна от облегчение заля Калдер от глава до пети. Идеше му да се смее. Или да повърне едно от двете. Брат милите праща? Не. Скейл е заед. Заед. Много. Заед. Изръмжа всяка дума плиткото, в такт с забиването на ножа му в тялото на втория убиец. Много заед, повтори дълбокото, загледан в брат си, с безразличието, с което човек гледа друг да копае дупка. Бие се и така нататък. Война. Добрата стара игра на мечове и походи. Обича войната с Кейл, не може да и се насити. Вярно. Съгласи се плиткото, надвесен над обиеца, наръга го за последно и се надигна. Остана клекнал до трупа, с оплескани до лактите ръце, лепкави и лъщящи от черната кръв. Калдер извърна очи, и се насили да мисли за друго, освен за надигащия му се стомах. Откъде изникнахте вие двамата? Дълбокото му подаде ръка и Калдер я прие. Чухме, че се връщаш от изгнание. И знаейки колко популярен си навред, решихме да дойдем и да те държим по око. В случай, че някой опита нещо. И тогава не щеш ли? Калдер се опря за момент на ръката на дълбокото, докато световъртежът изчезне. И добре, че дойдохте, още малко да се бяхте забавили и щеше да се наложи сам да ги убия. Калдер се изправи, кръвта се върна в главата му и той шумно се изповръща върху стирианските си ботуши. О, нещата със сигурност щяха да загрубеят, отбеляза тържествено дълбокото. Ако само беше успял да отплетеш меча от това префърцунено на метало, щеше да ги накълцаш на парчета, каза плиткото, докато слизаше по брега и влачеше нещо след себе си. Първо хванахме този. Пазеше конете им. Той захвърли нещото в краката на Калдер. Оказа се младо момче. Лицето му беше опръскано скал. Добра работа. Калдер изтри оста в ръкава си. Баща ми винаги казваше, че вие двамата сте едни от най-добрите хора, които познава. Странно. Ухили се до уши плиткото. На нас ни казваше, че сме най-лошите. И в двата случая не знам как да ви се отблагодаря. Злато, каза плиткото. Аха, каза дълбокото. «Златото върши работа. Ще го имате. Знам. Затова те обичаме, Калдер. Е, също заради невероятното ти чувство за хумор», добави плиткото. И за красивото лице, хубавите дрехи и она е нагла усмивка, дето си проси да и фраснеш един. И за безкрайното уважение, което изпитваме към баща ти. Плиткото склони почтително глава. Но да предимно за доброто старо злаце. Последна почет за мъртвите – попита дълбокото и сръчка с върха на бутуша си единия от труповете. Сега, след като се бе отърсил от шока, след като сърцето му бе престанало да блъска в главата и кръвта се беше дръпнала от лицето му, Калдер се опита да помисли трезво, да прецени какво може да извлече от ситуацията. Можеше да ги отнесе на Ричи, за да му кипне кръвта. Да опиташ да убиеш мъжа на дъщеря му, при това в собствения му лагер, сериозна обида. Особено за човек на честа. Можеше и да ги довлече до Дао, да ги стовари в краката му и да иска възмездие. Но и двете възможности криеха рискове, най-вече защото не знаеше кой стои зад всичко това. Когато планираш да направиш нещо, винаги първо помисли за варианта да не правиш нищо, това знаеше Калдер. Почакай и виж какво ще излезе. Най-добре ще е да остави реката да се погрижи за копелетата, да се направи, че нищо не се е случило, и така да хвърли враговете в неведение в реката, каза той. Ами този, посочи с ножа си към момчето плиткото. Калдер се надвеси над него и стисна замислено устни. Кой те изпрати? Попита накрая. Аз само пазех конете, прошепна хлапето. О, хайде стига, каза дълбокото. Не искаме да те колим. Аз нямам нищо против, каза плиткото. Нямаш ли? Никакъв проблем не ми е. Той стисна момчето за гушата и навря ножа в носа му. Не, не, изпищя хлапето. Казаха десетократния. Те казаха брод десетократния. Плиткото го пусна обратно в калта, а Калдър въздъхна. Дъртото пъпчиво копеле. Защо ли въобще не съм изненадан? Помисли си. Сигурно Дао му е наредил да го свърши, а може пък сам да е поел инициативата. При всички положения хлапето не знаеше достатъчно, плиткото превъртя ножа в ръката си и острието проблесна зловещо на лунната светлина. Е, какво да бъде за младия господин, аз само пазех конете, инстинктът подсказваше на Калдер да каже «Убий го» и да се приключва. Хем бързо, хем просто, хем без излишни рискове. Но в последно време той все по-често се замисляше за проява на милост. На времето, когато беше още млад глупак или поне по-млад глупак, щеше да нареди да го убият, без да му мигне окото, е и така за забавление тогава си мислеше, че така отстрани ще изглежда голям и силен, че така ще накара баща си да се гордее с него. Не се получи. Преди да пратиш човек при пръста, каза му тогава баща му с пълен с разочарование глас. Увери се, че нямаш повече полза от него жив. Някои хора ще смачкат нещо под подметката си просто защото могат. Но те са прекалено глупави, за да знаят, че нищо не говори повече за власт от проявата на милост. Хлапето преглътна тежко, и го погледна с насълзени, ококорени от страх очи. Именно власт искаше Каудер, повече от всичко друго. Затова първата му мисъл бе да бъде милостив. Наистина се замисли. Натисна с език, сцепената си устна. Болеше много. Убий го, каза той, и се обърна на другата страна. Момчето изхлипа с подавено. Смъртта винаги те хваща неподготвен, дори когато я чакаш. Мислиш си, че си нещо повече от другите, винаги очакваш милост. Само дето никой не е по-специален от другия. Калдер чу плясъка на тялото във водата, когато плиткото го изтърколи в потока. Свърши се. Тръгна смъка нагоре по склона, като не спираше да ругае под носа си за подгизналото, залепнало за гърба му на метало, за съсипаните бутуши и сцепената уста. Замисли се дали и той ще бъде изненадан, когато дойде неговият ред. Сигурно. Така е редно. Вярно ли е, попита Дрофт. А? Вярно ли е? Момчето кимна към пръста на Скарлинг, штръкнал гордо на малката могила. Наближаваше пладне и сянката му се беше стопила до просто петънце в основата. Че Скарлинг Качулатия е погребан там, съмнявам се, отвърна гушата. Че защо да е? Не е ли това причината да го наричат пръста на Скарлинг? А как иначе да му казват? Намеси се прекрасна. Чепа на Скарлинг? Брак повдигна очудено рунтави вежди. Сега като го каза, май наистина прилича малко на. Не, имам предвид, прекъсна го дрофт. Защо ще го наричат така, ако не е погребан там? Прекрасна го изгледа така, сякаш беше най-големият идиот в севера. Той можеше и да е кой знае. Край фермата на мъжа ми, така де, моята ферма. Минава поток, на който му викат ручея на скарлинг. И сигурно има още поне 50. Такива из целия север. Според легендите, точно там, той спрял да отоли жаждата си, преди да дръпне някой от речите си, да поведе нападение или да даде отпор на врага всичките тия неща, дето се пеят в песните за него. В действителност, обаче, ако въобще е стигал на един ден, езда от потока, най-много да е спрял да се изпикае в него. Това е то да си герой. Всеки иска по-малко от славата ти. Тя кимна към Уиран от блай който беше коленичил пред меча, сключил ръце като за молитва и затворил очи. След 50 години сигурно ще има една дозина ручеи на Уиран, пръснати из ферми, в които кракът му не е стъпвал и идиотите като теб ще сочат с пръст и с насълзени очи ще питат, вярно ли е, че Уиран от Блая е погребан край този поток. Тя тръгна на някъде, като не спираше да клати недоумяващо глава. Само питах какво толкова. Овесираме недрофт. Мислех, че и на героите им викат така, защото под тях са погребани герои. Кой го е грижа, кой къде е погребан, промърмори гушата и се замисли за всички онези, които той самият бе погребал. Веднъж легнали човек в земята е просто пръст. Пръст и истории за него. А хората и историите за тях малко си приличат. И с всяко следващо разказване. Още по-малко. Ким на брак. А? Вземи бетот, например, каза гушата като слушаш историите за него, ще си речеш, че е бил най-големият злодей, стъпвал в севера. Е, не е ли? Зависи кого питаш. Враговете му много не го долюбваха, а мъртвите са ми свидетели. Той имаше много. Но виж всичко, което е направил. Много повече е от онова, което Скарлинг е постигнал. Прокара пътищата, по които вървим, половината градове той ги строи. Сложи край на войните между клановете. Като започна война с Съюза. Е, вярно. Монетата има две страни, но точно това ми е мисълта. Хората обичат простите истории. Гушата изгледа намръщено изгризаните си до кръв ногти. Но самите хора не са просто устроени. Брак тупна здраво дровт по гърба. С изключение на теб, ахлапе, гуша, нещо в тона на прекрасна накарат всички да извърнат като един глави. Гушата скочи на крака. Не точно, просто най-близкото до скок, на което беше способен в последно време. Забърза към нея, доколкото можа. Проклетото коляно пращеше като щупени съчки при всяка крачка и запращаше остри бодежи чак до гърба. Какво виждаш, той примижа и засенче очи с длан, в опит да избистри поне малко размазаната долина. Обходи с поглед стария мост, нивите и синорите, пасищата и реката, хълмовете отвъд. Долу при брода, сега ги видя и стомахът му се сви, просто няколко ситни точици, но със сигурност хора газеха през плитчините и катереха покрития с чакал бряг. Северният бряг, неговият бряг, мамка му. Бяха прекалено малко, за да са войници от Съюза, но идваха от юг, значи хора на кучето. А това означаваше, че най-вероятно Сухара се връща. Дрезгавият шепот на тръпката беше последното, от което имаше нужда зад гърба си. И си е намерил нови приятели. Хващай оръжието, извика прекрасна. А, зяпна Агрик с тенджера в ръце. Оръжие глупако. Мамка му. Агрик и брат му се засуетиха напред-назад, викаха един на друг, отваряха раници и ръсеха вещи по отъпканата трева. Как мислиш, колко са, гушата потупа джоба си но далекогледът беше изчезнал. Къде ми е? 22 ма. Израмжа брак, притиснал далекогледа на гушата към окото си. Сигурен ли си? Сигурен съм. Прекрасна се почеса по дългия белек на остриганата си до кожа глава. 22 ма. 22 ма. и ма. Колкото повече го повтаряше, толкова по-зле ставаше. Изключително гадна бройка. Прекалено много да победиш, без да поемаш сериозен риск, но достатъчно малко, че стерена на тяхна страна и добра поличба от руните на Уиран да е постижимо. Прекалено малко, за да отстъпят, без да се наложи после да дават обяснение на Дао. Мамка му. Гушата хвърли поглед на тръпката и улови този на здравото му око. Знаеше, че и той обмисля бройката и че е стигнал до същия извод. Само дето него не го беше грижа нито колко кръв ще се пролее, нито колко от момчетата му ще се обратно. При пръста, заради проклетия хълм. А гушата го беше грижа. Може би дори повече от нужното напоследък. В това време хората на Сухара вече бяха минали реката и навлизаха сред пожълтелите ябълкови дървета между плитчините и подножието на хълма. Вървяха към героите. И он се появи между два от каменните блокове с наръч съчки в ръце. «Отнеми повечко време, но намерих малко», каза той за от изкачването. «Какво?» Оръжие изрева на среща му брак. Сухара се връща, добавя трог. Мамка му. Йон пусна съчките в краката си и едва не се спъна в купчината, докато тичаше към нещата си. Тежко решение трябваше да вземе гушата и без никакво време за колебание. Но това е то да си главатар. Ако беше търсил лесния път, да си беше останал дърводелец. Е, и в този занаят не беше леко от време на време се налага да изхвърлиш някой опропастен крак на маса или нещо друго, но рядко да изложиш на риск живота на приятел. През целия си живот беше останал уверен на идеята, че човек трябва да постъпва, както е редно, нищо, че за нея в последно време никой не даваше пет пари. Избираш главатар, избираш страна, събираш дозина и се държиш за тях, оставаш им верен, пък каквото ще да довее вятърат. Беше стоял зад три дървета – докато не загуби дуела с кървавия девет. После стоя зад бетот до самия край. Сега за добро или зло, стоеше с дал черния, а той искаше от него да държи хълма. Той и момчетата му бяха бойци, с това си вадеха хляба. А в живота на всеки боец, рано или късно, идва време, когато хвърляш руните и тръгваш на бой. Просто така е редно. Така е редно, просъска под носа си. Или пък, Дълбоко под тревогите и браштолевенето за залеза над водата, в него беше останало едно, макар и нищожно малко, но още тлещо въгленче от онова копеле Кърнден гушата, което по-скоро би проляло всичката кръв в севера, отколкото да отстъпи каквото и да било на когото и да е. Онзи млад Кърнден, който на времето беше като заседнала кост в гушата на всички. «Хващайте оръжието, изрева той. Пълно бойно снаряжение. От това нямаше нужда, но добрият главатар винаги крещеше. Така е редно. Йон тършуваше из дисагите на товарния кон и дърпаше навън огромната ризница на брак. От другата страна, Скори изтегли копието си и свали с рязко движение на витата около блестящия му връх непромокаема му шама, като не спираше да си тананика под носа. Прекрасна нани за тетивата на лъка си, с добре отработени, сигурни движения, Пробва е и тя бръмна напевно. А в това време Уиран не беше помръднал от място, продължаваше да стои на колене пред меча. Главатар. Скори му хвърли меча, прибран в ножницата, совито около нея мърля в колан. Благодаря, отвърна гушата и го хвана във въздуха. В действителност не беше с нищо благодарен за случващото се. Препаса го. Докато закопчаваше токата в главата му се занизаха спомените за хилядите пъти, когато го беше правил в други страховити времена. Спомени за други хора, които отдавна бяха при пръста. Мътните го взели, колко беше остарял. Дрофт стоеше неподвижно, оглеждаше се и свиваше нервно и умруци. Прекрасна мина покрай него, плесна го потила и той се заоглежда объркано, докато тя, вече отминала, разхлабваше и пренареждаше стреперещи пръсти стрелите в колчана си. Главатар, тя подаде на гушата щите му, и той провря ръка в широкия ремък на гърба. Тесният се намести удобно в стиснатия му юмрук, пасваше, гладък и мек, като добре познат стар бутуш. Благодаря! Гушата хвърли поглед към тръпката, който стоеше отстрани с кръстени ръце и гледаше приготовленията на дозината. Какво ще кажеш, момче, в първата редица? Тръпката килна назад глава и здравата половина на лицето му се разтегли в усмивка. Първата и в средата, отвърна с дрезга в глас и се отправи с небрежна походка към пепелта от огъня. Можем да го убием, промърмори прекрасна. Не ме интересува колко кораво копеле е, една стрела във врата и готово. Не е виновен, просто донесе лошите вести. Понякога не е лоша идея да застреляш вестоносеца. Пошегува се прекрасна, но нещо в тона и прозвуча достатъчно сериозно. Така не може да отнесе вести обратно. С него или без него, Задачата ни е една и съща да държим героите. Войници сме. Малко бой не е причина да пълним гащите. Думите почти го задавиха. Той самият почти непрекъснато пълнеше гащите, от сутрин до вечер, но най-вече по време на битка. Малко бой промърмори прекрасна, докато разхлабваше меча си в ножницата. Почти три към едно. А, толкова ли ни е притрябал този хълм? По-скоро две към едно поправя гушата. Сякаш това връщаше шансовете на тяхна страна. Ако Съюзът наистина дойде насам, този хълм ще е ключът към цялата долина. Осъзна, че убеждава толкова себе си, колкото и нея. По-добре да се бием за него сега, докато сме на него, вместо после, когато ще трябва да го изкачваме. Освен това, така е редно. Прекрасно отвори уста, сякаш да отвърне, но замълча. Така е редно, отсече той и махна с ръка не искаше да й дава възможност да опита да го разобеждава. Тя пое дълбоко въздух. Добре, отвърна тя и стисна почти до болка ръката му. Ще се бием. Обърна се и тръгна към останалите, като през това време надяваше с зъби гарда на лявата си ръка. Стягайте се, копелета. Ще се бием. А Трок и Агрик бяха готови. Нахлупили шлемове, двамата блъскаха един в друг щитовете си и ръмжаха в лицата си надъхваха се за битката. Скори държеше с една ръка копието си малко под върха и го използваше като нож, дялкаше една грудка треперлив корен и тъпчеше стипчивите тънки резенчета в устата си. Уиран най-после беше станал и стоеше с лице към слънцето, притворил очи и усмихнат души. Неговите приготовления за битка обикновено започваха и свършваха с събличане на пълтото. Без броня. Йон помагаше на брак да намъкне ризницата си, и намръщен, клатеше глава към Уиран. Що за шибан герой трябва да си, да се биеш без шиба на броня? Бронята поде замислено Уиран, наплюнчи пръст и изтри едно малко петно пръст от топката на дръжката на меча, е продължение на онова състояние на ума, в което човек допуска възможността да бъде ударен. Какви ги плещиш, мамка му, и он дръпна силно един от ремаците на ризницата на брак и той изпъшка. Какво въобще значи това? Прекрасна сложи ръка на рамото на Уиран и се подпря на него. Колко години вече, а ти още търсиш смисъл в думите на този тип. Той е луд. Всички сме луди, жено. Брак беше почервенял от сдържане на дъха и гълтане на корема, докато Йон он се бореше да закопчае ризницата му на гърба му. Защо иначе ще се бием за някакъв си хълм и купчи на древни камъни на върха му? Войната и лудостта си приличат – смотолеви мрачно скори през дъвкания на каша корен в устата си. Йон най-после успя да закопчае последния ремък и вдигна ръце към брак, за да му помогне с неговата ризница. Но това, че си луд, не значи, че не ти трябва броня. Прав ли съм? Сухара и хората му вече излизаха от другата страна на овощната градина. Две групи от по трима се отделиха и тръгнаха да обикалят от двете страни подножието на хълма. Отиваха по фланговете им. Дрофт ги проследи с поглед, после облещи очи към останалите. Как могат да се шегуват, как е възможно да им е дошеги в момента? Всеки намира смелост в нещо, отвърна гушата, но не си направи труда да му казва, че неговият начин бе даването на съвети. Няма нищо по-ужасяващо преди битка от това, да стоиш до някой по-изплашен и от теб. Плесна дрофт по рамото и го стисна. Дишай, момче, дишай. Дрофт пое на пресекулки дъх и издиша тежко. Разбрано, главатар. Дишам. Гушата се обърна към дозината. Така, изпратиха две групи от по трима по фланговете ни, което значи около дозина право отпред. Умишлено претупа бройката с надеждата никой да не обърне внимание на грешката. Може би с надеждата и той самият да не го направи. Атрок, Агрик и Прекрасна, вие почвате първи дрофт. Ти също. Нарасете ги хубаво с стрели, докато се катерят опитайте да ги пръснете по склона. Когато наближат камъните, нападаме. Видя дров да преглъща тежко, явно не му допадна идеята за атака. Мъртвите му бяха свидетели, гушата също имаше куп по-добри идеи за прекарване на следовете. Прекалено малко са да ни обкръжат от всякъде, а и теренът е на наша страна. Можем да избираме къде да ги ударим и когато го направим. Удреме здраво. С малко късмет ще ги откажем, преди да са се окопитили и събрали на върха. После, ако на онези по фланговете все още им се ще да се бият, измитаме ги и тях от хълма. Удреме здраво. Изръмжа Йон и започна да стиска една по една ръцете на останалите. Чакайте сигнала и се дръжте един за друг. Заедно. Прекрасна стисна ръката на Йон и го фрасна с юмрук в рамото. Аз, тръпката, Йон и брак правим първа редица. Разбрано, главатар, каза брак, и продължи да се бори с ризницата на гърба на Йон. Да, мамка му, Йон завъртя секирата във въздуха и изтръгна ремъка на ризницата си от ръцете на брак. Тръпката се охили и изплези език. Атрок и Агрик, изтегляте се и заставате на фланговете. Разбрано, отвърнаха двамата в един глас. Скори ако някой излезе отстрани, преди да сме готови, сръгай го. След като затворим кръга, заставаш зад нас като втора редица. Скори продължи да си наника, не отговори, но разбра задачата си. Уиран, ти си ядката в черупката. Не. Той вдигна високо над главата си меча и топката на дръжката му улови слънчевите лъчи. Това е ядката, което значи, че аз съм. Просто. Люспата между ядката и черупката. Абе, люспа си спор няма. Промърмори под носа си прекрасна. Бъди, която си искаш част от ядката, каза гушата, стига да си на вярното място, когато се пропука черупката. О, там съм! Бъди сигурен! Никъде не мърдам, докато не ми покажеш съдбата ми. Уиран свали качулката и прокара пръсти през залепналата за главата му коса. Точно както предрече Шоглинг, гушата въздъхна тежко. Нямам търпение. Въпроси? Настъпи мълчание и само вятърът тихо прошумоля в тревата. Нарушиха го пляскането на длани от последните ръкостискания и ръмженето на брак, когато най-после успя да закопчае последния ремък на ризницата на Йон. Добре, в случай, че не ми се отдаде да го кажа после, за мен беше чест да се бия редом с вас. Или поне чест да се влача редом с всички ви из целия север, в студ, дъжд, виелица и жега. Не забравяйте какво ми каза на времето Руд три дървета. И нека ние ги избием, не те нас. Най-добрият съвет по време на война, който някога съм чувала. Ухили се прекрасна момчетата на Сухара се появиха в подножието на склона. Солидна група. Без да бързат, тръгнаха нагоре към децата. Вече не приличаха на точки. Ни най-малко. Хора личеше дори отдалече, с цел и посока. Тук там, в групата, проблясваше метал. На рамото на гушата се стовари една тежка длан и той подскочи. Когато се обърна, пред него стоеше и он. Да поговорим, главатар. Какво има? Попита гушата. Въпреки че вече знаеше отговора. Обичайното, ако ме убият, гушата закима нетърпеливо. Да, ще намеря синовете ти и ще им дам дела ти. И още, и ще им кажа за баща им. Всичко, всичко. Хубаво. И да не разкрасяваш много, старче чули, така като ме гледаш напоследък дали разбирам нещо от разкрасяване, посочи гушата към мърлевото си пълто докато си стискаха ръцете, на гушата му се стори, че долови едва забележима усмивка на устните на веселяка. Не е главатар, не е напоследък. Отвърна Йон он, и когато се отдалечи, гушата се замисли, кой ли щеше да иска да чуе за него, когато той се върнеше обратно при пръста. Кърн ден гушата нямаше никого, цялото му семейство беше на върха на този хълм. Време за приказки, каза прекрасна. Сухара беше оставил хората си назад, при децата и сега вървеше към героите с празни ръце и широка усмивка. Гушата изтегли меча си и тежестта в ръката му, макар и плашеща му вдъхна известен кораж. Познаваше добре остротата на това острие, постигната с години наред точене край лагерния огън. Само парче стомана, но с живот и смърт, събрани в едно по дължината на острието. Дава сили, нали? Тръпката застана до него и превъртя ръкохватката на секирата в големия си юмрук. Дебелата дръжка на бруталното изделие беше нашарена с къси шипове и завършваше с масивно, нащърбено, но лъщящо от чистота острие. Човек винаги трябва да е въоръжен, пък макар и само заради усещането на стоманата в ръцете. Мъж без оръжие е като къща без покрив, промърмори он. Рано или късно, и двете ще протекат довърши брак. Сухара спря на склона. Беше се приближил предостатъчно, за да го стигне коя да е стрела. Хе-хей, гуша, още си там горе, а? Забеда, да. Добре ли спиш напоследък? Не бих отказал една пухена възглавница. Да не би да ми носиш, ще ми се да имах една и за теб. Това там кол тръпката ли е? Ах, доведе две дозини със себе си. Струваше си да пробва, каза си гушата, но Сухара посрещна това с усмивка. Добър опит, никого не е довел. Отдавна не сме се виждали кол. Как я караш? Тръпката не отвърна просто сви едва едва рамене. Така значи само толкова, повдигна въпросително вежди Сухара, последва ново свиване на рамене. И небето да паднеше отгоре му, помисли си гушата, нямаше да му направи по-голямо впечатление. Както искаш, каза Сухара. Слушай, гуша, мога ли да си получа обратно хълма? Гушата намести пръсти около дръжката на меча. Изгризаната кожа около ноктите му пареше от болка. Мисля да поостана още няколко дни. Каза. Сухара смръщи вежди. Не му допадна отговорът. Виж, гуша, онази вечер ти ми даде шанс, сега ти връщам услугата. Има си начин как стават нещата и което е редно, редно е. Няма как да не си забелязал, че водя нови приятели. Той посочи с палец през рамо към децата. Та ще те питам пак, може ли да си получа обратно хълма? Последен шанс. Гушата пое дълбоко въздух и се провикна срещу вятъра. Боя се, че не, Сухар. Боя се, че ще трябва да се качиш тук и да го измъкнеш от ръцете ми. Че колко имаш там горе? Девет. Срещу моите две дозини. Изправили сме се срещу такива като теб при по-малки шансове и пак сме се справили. Отвърна гушата, но като се замисли, никога по желание. Браво на вас, мамка ви! На твое място нямаше да съм толкова доволен. Сухара понижи тон и продължи с оговорките. Слушай, няма причина да стигаме до там, нещата да се оплескат напълно. Няма, отвърна гушата. Освен тази, че сме в проклета война, той осъзна, че несъзнателно беше изревал с пълно гърло последното и в тона му се бе прокраднала повече злоба, отколкото бе възнамерявал. Доколкото виждаше от това разстояние, усмивката на Сухара съвсем се бе стопила. Както кажеш, рече той. Просто реших да ти върна услугата, нищо повече. Хубаво от твоя страна. Оценявам го. Но не мога да мръдна от тук. Повече от жалко. Аха, но това е положението. Сухара поедах дъх, сякаш, аха, да заговори, но вместо това млъкна. Но не тръгна обратно, остана на място. Гушата също не помръдна. Не помръднаха и момчетата от дозината му, просто стояха и гледаха надолу от билото. Тези на сухара пък ги гледаха отдолу. Стана тихо на героите чуваха се само тихото свистене на вятъра и от време на време пърхането на птичи криле в небето или жуженето на някоя пчела в тревата. Тишина и спокойствие, доколкото е възможно по време на война. Накрая Сухара затвори уста, обърна се и тръгна обратно по стръмния склон към децата. Можех да му пусна една стрела. Промърмори прекрасна. Знам, че можеше, отвърна гушата. Ти пък знаеше, че не биваше. Знам. Просто казвам, може пък да размисли и да се откаже. Обади се брак, но вътрешно май сам не си повярва. Не, и на него, колкото и на нас, това никак не му е по вкуса, но веднъж вече отстъпи. Шансът сега е на негова страна до толкова, че да не може да го стори отново. Гушата почти прошепна последните думи. Няма да е редно. В това време Сухара стигна децата и изчезна зад един от каменните блокове всички без лъкове, обратно сред героите. И чакате момента. Отново стана тихо. Проклетата болка в коляното на гушата пак го споходи, докато прехвърляше тежеста си от крак на крак. Някъде отзад се разнесоха гласове, и он, и брак се препираха за нещо, докато сформираха нищо и никаквата си редица от щитове. После пак тихо. Войната е 99 дни скука и от дъжд на вятър един, умопомрачителен ужас гушата имаше неприятното чувство, че този беше от последните и всеки момент щеше да се стовари отгоре му с всичка сила. А Грик беше забил няколко стрели в земята пред себе си и перата им потрепваха от вятъра като снопчетата семена по върховете на високата трева. Той се поклащаше на пръсти и пети и потриваше замислено на болата си брада. Може пък да изчакат да се стъмни. Не, щом са му изпратили още хора, значи кучето иска хълма веднага. Съюзът иска героите. Сухара няма да рискува с чакане, в случай, че и на нас ни дойде помощ. Тогава промърмори дрофт. Мисля, че ще тръгнат сега. По някаква злощастна случайност, в момента, в който гушата каза сега, оценките на децата взеха да излизат хора. Оформиха стегнат ред и тръгнаха с равномерна крачка нагоре. Около дозина вдигнаха първата редица от щитове. Над раменете на тези в средата проблеснаха върховете на копията на мъжете от втората редица – а по фланговете, също така, добре скрити зад щитовете, застанаха стрелците. Старият стил, каза прекрасна, докато запъваше първата стрела в тетивата. Друго не бих очаквал от Сухара, отвърна гушата. Той самият е от старите времена, точно както и аз. Помисли си. С него сме две древни останки, които незнайно как издаениха така незаслужено много. И сега се готвим да се изпотрепем. По стария начин, ако не е друго. Ще го направим, както едно време, както е редно, той погледна от двете си страни с надеждата да зърне отделилите се групи, но не видя нищо. Или пълзяха във високата трева, или чакаха. Агри купа на лъка и опряте тивата в намръщеното си лице. Кога да стрелям? Когато си сигурен, че ще удариш нещо. Някой конкретно? Гушата прокара език по предните си зъби. Когато си сигурен, че ще свалиш? Не. Трябваше да го каже както си беше. И защо не? Най-малкото за това, трябваше да му стиска, да го каже както си е. Когато си сигурен, че ще убиеш, ще дам най-доброто от себе си. Ще съм по-доволен, ако дадеш най-лошото. Разбрано. Агрик пусна първата стрела. Просто да пробва разстоянието. Тя прелетя над главите на момчетата на Сухара и ги накара да приклекнат зад щитовете. Стрелата на прекрасна избръмча. След като се заби с глух удар в един от щитовете, човекът зад него изостана и разтегли редицата. А тя и без друго беше започнала да се разпокъсва, независимо от виковете на Сухара. Едни бързат повече, други се изморяват по-бързо от проклетия склон. Дрофт пусна своята стрела, но тя мина прекалено високо и отиде почти до каменния кръг на децата. Мамка му! Изруга, той грабна стрепереща ръка нова стрела. Кротко, дрофт спокойно. Дишай, успокои го гушата, въпреки че за него самия в момента дишането беше предизвикателство. Той от край време не си падаше много по стрелите. Особено това се подразбираше, когато се сипеха отгоре му. Нищо и никаква работа е това стрелата, но колкото и малко да е острието й, докарват и смъртта като едното нищо. Спомни си пороя от стрели, който се изсипа върху редицата им при Айнворд, приличаха на ято разгневени птици. Няма къде да бягаш просто стоиш и се надяваш. Сега една от стрелите на момчетата на Сухара полетя право към него и той пристъпи в страни към един от героите, като едновременно с това приклек назад щита си. И не му беше никак забавно да я гледа как се върти във въздуха и се спуска над главата му. Никога не знаеш дали вятърът няма да я подхване в последния момент и да я отнесе на където не трябва. Тя отскочи от каменния блок и отлетя на страни. Но дори в тревата стрелата си е стрела носи смърт. Стрелецът изстрелял и коленичи и се засуети с колчана си, но стената от щитове на другарите му не спря заради него и продължи да пълзи нагоре по склона. Миг по-късно стрелата на Атрок се заби в корема му. Гушата го видя да отваря оста от изненада и да изпуска току-що извадената от колчана стрела. В следващия момент чу му, който се проточи в пронизителен писък. И независимо, че той можеше да означава единствено повече шанс за оцеляване, гушата не изпита радост да го чуе. Не му допадаше много мисълта, че след някоя и друга минута той самият може да ви е така. Единият край на стената от щитове се разтегли назад, когато мъжете извърнаха глави към пищящия стрелец. Не знаеха да спрат да му помогнат ли или да продължат нагоре. По-вероятно, дали не ги чака и тях същата участ. Сухара излая някаква команда – и изправи редицата, но следващата стрела на прекрасна прелетя току над главите на мъжете в нея и тя отново се огъна. Височината беше съюзник на гушата, неговите хора стреляха косо и стрелите им летяха доста по-бързо. Тези на Сухара от своя страна трябваше да вдигат лъковете почти отвесно нагоре, където ветровете носеха стрелите им на където си поискат. Но независимо от това опасността оставаше. Днес нищо нямаше да се реши само с стрели. Гушата остави дрофт да пусне още една стрела надолу и сграбчи рамото му. Връща и се горе при другите. Момчето се дръпна сърдито и почти изкрещя от гняв. Сигурно бе обладан от духа на битката. Кой го знае, човек кога ще го хванат бесните и кога не. Сковаващ страх и умопомрачителен бяс. Двете страни на листото коприва. Не ти трябва да докосваш коя да е. Гушата заби пръсти в рамото на момчето и го придърпа към себе си. Казах обратно при другите. Дрофт преглътна задавено. Явно тежестта на ръката на гушата успя да му върне мисълта в главата. Разбрано. Той изтича приведен към героите и изчезна зад един от камъните. Изтегля и се, когато се наложи, извика гушата на прекрасна. Без рискове, естествено, и съска му през рамо тя, докато запъваше нова стрела в тетивата. Той тръгна предпазливо назад, като си отваряше очите на четири застрели когато стигна зад героите, се обърна и забърза към средата на кръга. Обзе го радост от няколкото мига сигурност, повече и същевременно се проклинаше на ум за малодушието си. Стигнаха до А, стъпи на криво и глезенът му се изкълчи болезнено. Стисна зъби, докуца до другите и застана в оформената редица в средата. Голяма гад са тия заешки дубки. Прошепна до него тръпката. Гушата понечи да отвърне с нещо остроумно, но преди да успее да си събере мислите, прекрасна се появи и чешком иззад един от героите и размаха лъка над глава. Минаха стената, оправих още едно от копелетата. А Грик я следваше по петите. Тък му премяташе щита си на гърба, когато една стрела прелетя над каменните блокове и се заби в тревата до крака му. Идват, изкрещя той. Гушата ги чу виковете им се примесваха с вече притихващите писъци на улучения в корема, стрелец и шума на вятъра. Ти по-бавно бе, чу той задъхания крясък на сухара. Явно още имаше проблеми с бойния ред на хората си. Едни нямат търпение да стигнат горе, други точно обратното. Не са свикнали един с друг, а това беше преимущество за него. Неговите момчета се биеха заедно от непомнеше вече колко години. Хвърли бегал поглед на страни, и погледът му срещна този на дъвчещия скори, който му смигна. Стари приятели, братя, Уиран беше извадил меча от ножницата. Дългото му острие сивееше мрачно, без никакъв блясък, въпреки яркото слънце. Както бяха предрекли руните, щеше да се лее кръв. Въпросът беше само чия. Това си казаха двамата с очи, от думи нямаше нужда. Прекрасна приклекна в единия край на късата и мредица, прикри се зад щита на атрок и постави стрела в лъка. С това приключиха приготовленията на дозината. Първият се прокрадна внимателно и зад един от героите. На щита му имаше нарисувано нещо, но битките и времето бяха олющили почти напълно боята и вече не личеше какво. В едната му ръка лащеше меч, на главата му имаше шлем, но това не му придаваше кой знае колко опасен вид. Изглеждаше направо смазан, провесил език, запахтян от дългото изкачване. Мъжът зяпна редицата на гушата, а момчетата в нея зяпнаха него. Гушата долови напрежението в тялото на притиснатия в него и он напираше да хукне напред. Чу хриптящия дъх на тръпката, изпуснат през здраво стиснати зъби. Чух гърленото ръмжене на брак. Нервите на всеки бяха опънати до скъсване, а това само допълнително напрягаше тези на човека до него. Кротко изсъска гушата, дръж редицата, знаеше, че в такъв момент най-трудното нещо е да останеш на място. Хората просто не са създадени за това. Отвътре напира желанието или да се втурнеш напред, или да побегнеш назад, но при всички положения. Да тръгнеш, да тичаш и крещиш. А вместо това трябва да се чака. За всяко нещо си има подходящият момент, а намирането му. Най-важното в битката. Още един от хората на Сухара се появи иззад камъните. Пристъпяше, приклекнал, едва-едва и надничаше на тръба на щита. На него беше доста зле нарисувана риба. Гушата се замисли дали това не беше името му, и макар и само за миг, отвътре го напуши смях. Не можеха да чакат още дълго. Трябваше да тръгнат, да се възползват от терена, да ги пресрещнат, преди да са прехвърлили билото, и да ги пръснат обратно надолу. А кога да тръгнат, решаваше той. Как се взема такова решение? Мигът се проточи, изпълнен с най-дребни подробности. Чуваше хриптящия дъх в гърлото си. Долавяше полаха на вятъра по опакото на ръката. Виждаше отчетливо всяко полюшващо се стръкче трева. Остата му беше така пресъхнала, че дори и да знаеше точния момент, не беше сигурен дали щеше да успее да извика командата. Дрофт пусна стрелата и двамата войници на Сухара приклекнаха зад щитовете си. Бръмченето на тетивата сякаш отприщи нещо в гушата – и преди дори да помисли сега ли бе моментът, вече крещеше с пълно гърло. Не викаше нищо конкретно, но хората му явно схванаха смисъла, защото полетяха напред като глутница кучета, скъсали едновременно синджирите си. Точният момент, или не, вече беше късно, но какво пък? Може би този беше точно толкова добър, колкото и всеки друг. Стъпалата му заблъскаха тежко земята, всяка стъпка тръпнеше в стиснатите му зъби и болното коляно. Зачуди се дали няма да попадне на друга заешка дупка и да се просне по корем. Чудеше се и къде са сега шестимата, които тръгнаха да ги обикалят по фланговете. Мислите му се редяха една след друга. Дали не сбърка, като отказа да отстъпи хълма без бой. Какво мислеха двамата нещастници, вече трима, които връхлиташе дозината му? Какви лъжи да измисли за предсиновете на Йон? Момчетата от дозината препускаха до него в пълен синхрон, кантовете на щитовете им стържеха в неговия, раменете им блъскаха неговите. От едната страна веселяка Йон, от другата тръпката. Все хора, които знаеха как се държи редица. Хрумна му, че може би той беше слабата брънка в веригата. После, че прекалено много мислеше. С всяка следваща тяхна крачка момчетата на Сухара пристъпяха все по-несигурно. Вече бяха повече и се опитваха да сформират нещо като строй, току пред камъните. Йон нададе пронизителен боен вик. Агрик го поде, а след него и брат му. Накрая всички крещяха и виеха като животни, а подметките им блъскаха древната земя на героите. Земя, на която може би хората са идвали да се молят някога много отдавна. Да се молят за по-добри времена. Ужасът и вълнението от предстоящата битка изпълниха гърдите му, пареха в гърлото му. Огънатата редица от щитове на момчетата на Сухара се размаза пред очите му. Тук там проблесна острие на размахано оръжие. Стигнаха камъните. Сега изрева с пълно гърло гушата. Двамата сион тръгнаха наляво, тръпката и брак надясно. Уиран се втурна напред през образувалата се пролука. Виеше като някое диво животно. Гушата зърна бегло лицето на един от редицата на Сухара. Човек никога не е само смел, или само страхливец. Всичко зависи от това, на къде ще се обърнат нещата. От това, кой стои до него. И дали не е трябвало да катери някой проклет хълм, докато отгоре му се сипят стрели. И онзи направо се смали в опита си да се скрие зад щита си, докато мечът се стоварваше върху него като планина, огромна, наточена като браснач планина. Чу се стържене на метал, после дърво и плът се пръснаха едновременно. Ушите на гушата кънтяха от рева на мъжете и напиращата в главата му кръв. Той се изви рязко настрани, за да избегне острието на копие и стовари меча си върху и щит. Острието изтропа по дървото и той залитна настрани. Блъсна се в друг щит с такава сила, че чу костите си да пръщят. В следващия миг се стовари по гръб на земята и се изпързаля надолу по склона. Тогава видя Сухара, дългата му посивяла коса се бе оплела в лицето му. Той замахна на време с меча, но Уиран беше по-бърз. Ръката му се стрелна напред и заби топката на дръжката на меча в устата на Сухара. Ударът отметна главата на възрастния войн назад и той се изтъркаля по гръб на земята. Гушата отмести очи, имаше си свои грижи в момента. Скочи напред и почти сблъска глава в нечия озъбена физиономия. Зловонният дъг го блъсна в лицето, Мечът му се беше закачил в нещо и той започна да дърпа да го освободи, като същевременно се опитваше да си отвори достатъчно място пред себе си, за да замахне. Натисна здраво с щита и с наклона в своя полза, лесно успя да изтика озъбения достатъчно далече от себе си. Някъде до него Атрок удари с секирата си нечи щит и в отговор получи удар по своя. Гушата замахна рязко, но лакътят му се закачи в дръжката на копие – и острието на меча му успя само да плесне с плоското нечие рамо. Дружеско потупване, нищо повече. През това време Уиран беше в разгара си. Мечът описваше размазани дъги да около него и караше хората на Сухара да отскачат с писъци назад. Накрая един не успя да го стори на време. Оказа се племенникът на Сухара. Момчето не успя дори да извика, преди мечът да го разсече на две. Горната част на тялото му полетя, с размахани във въздуха ръце, а краката му се строполиха на земята. И единственият звук, който издаде огромното сиво острие, беше едно звънтящо пук, като разпукал се от топлината на слънцето лед, после продължи по пътя си сред пръски кръв. Гушата ахна от изненада, когато топлите капки опръскаха лицето му. Замахна и острието му срещна друг щит. Беше стиснал така здраво зъби, че имаше чувството, че всеки момент ще се щупят процеди някаква рогатня, после в лицето му пръснаха трески. С периферното си зрение долови движение, щитът му се вдигна инстинктивно и нещо тежко изтрополи по него. Ръбът на дървото се заби в брадата му и той залитна силно настрани, си стръпнал от поетия удар ръка. На синия фон на небето се открои острие и той го пое с меча си, докато продължаваше да се олюлява за днешком. Застърга метал, и той изпъшка в нечие почти долепено до неговото лице. Приличаше на Джътлан, но нямаше как да е той, беше от години обратно при пръста. Продължи да залита надолу по склона, с умекнали, изгарящи от болка колене. Не можеше да си поеме дъх и беше на крачка да загуби равновесие. Някъде в мелето зърна металното око на тръпката и разтеглената по обезобразеното му лице зловеща усмивка. В следващия момент секирата му разцепи главата на Джътлън и разпиля кървава пихтия по щита на гушата. Той блъсна настрани мъртвото тяло и то се затъркаля надолу по склона. Току до него мечът разкъса нечия ризница и част от разлетелите се стоманени бримки го жегнаха по опакото на ръката. Трясък и тропот, стържене и дрънчене. Писък, съскане, нов трясък, ругатни и животински крясъци. Сторили му се или наистина чу скори да пее, насред всичко това, нещо премрежи погледа му, последва удар през едната буза, който отметна главата му настрани. Кръв, стомана, земя. Вече не знаеше кое какво е. Нещо полетя към него, той отскочи настрани и се изпързале на лакът по тревата. Видя копие и една озъбена физиономия на другия му край. Острието се стрелкаше към него, на лицето имаше рождено петно. Гушата успя някак да избие удар с щита си, докато се опитваше да стане на крака. Скори удари онзи с белега по рамото и той изпусна копието, а от раната бликна кръв. Зърна прекрасна. Лицето й беше цялото в кръв. Нейна, чужда или по-малко от двете. Чу смях. Беше тръпката. Видя го да размазва физиономията на лежащ по гръб на земята мъж с обкантения с метал ръб на щита си. Чу отчетливо хрущенето на костите, Хряз хряз. он крещеше и стоварваше с трясък секирата си върху нещо. Дрофт залиташе, стиснал окървавената си ръка, а на гърба му се поклащаха останките от потрошен лък. Някой скочи към него с копие и гушата се хвърли на пътя му. Замахна отстрани с меча и ушите му прокънтяха от собствения му гърлен крясък. Дръжката подскочи в юмрука му при сблъсъка. Видя кожената дреха на онзи да се разцепва и провисва окървавена посече го отново с обратния замах и тялото му се превъртява въздуха, докато падаше към земята, а единият му ръкав се подмяташе като празен насред облак от ситни пръски кръв. Някой тичаше надолу по склона. Покрай него прелетяха пропуснали целта си стрели. Гушата се втурна след него, но на празно. Сблъска се с грик, подхлъзна се и здравата се стовари на земята. Дръжката на меча се заби в ребрата му и той остана за момент проснат по гръб, напълно незащитен. Тичащият обаче явно не се интересуваше от това, защото продължи да препуска надолу, в един момент дори захвърли щита си настрани. Гушата сграбчи дръжката на меча, а с нея и цяла туфа трева в бързината. Някой изникна наблизо и той едва не го посече, преди да осъзнае, че беше скори, стиснал копие в ръце. Цялата дозина на сухара бягаше надолу по склона. Поне онези, които още дишаха. Когато хората ти се пречупят, пречупват се всички на куп. Като срутваща се стена или сриваща се в морето канара. Стори му се, че зърна сухара да накуцва най-отзад с окървавено лице. От една страна му олекна, че дъртото копеле беше отървало кожата. От друга му се прииска да го догони и довърши на място. Отзад, отзад. Гушата затича нагоре с свит от страх стомах. Между камъните съзря хора не можа да различи повече. Слънцето блестеше ярко, ослепително. Чу викове извън на метал. Осъзна, че тича с всички сили. Озова се между камъните. Щитът му се блъсна в един от героите и ръката му изтръпна. Беше останал съвсем без дъх. Болеше навсякъде. Давеше се от кашлица, но не спря да тича. Товарният кон лежеше мъртъв край огъня, с штръкнала от ребрата стрела погледът му спря върху щит с изрисувана червена птица. Над него се вдигаше и стоварваше обратно надолу стоманено острие. Прекрасна пусна една стрела, но пропусна целта. Червения гарван извърна глава и хукна да бяга. Зад него изникна друг от дозината на сухара, слък в ръка. Стрелата му полетя към прекрасна. Без да я изпуска от поглед, гушата застана пред нея. Избия с щита си и я проследи с очи, докато потъваше във високата трева. Когато вдигна глава, двамата бяха изчезнали. Недалече от огъня Грик стоеше над нещо на земята. Вторачен в земята, с секира в едната ръка и шлем в другата. Гушата не искаше да знае какво лежеше на тревата в краката му, но вече се досещаше. Един от хората на Сухара се влачеше по земята и високата трева шумолеше под окървавените му крака. Тръпката отиде до него и разби главата му стъпия край на секирата си. Не замахна с всичка сила, само колкото трябваше. Точен, премерен удар, като добре обигран копач, който пробва твърдостта на земята. Някъде някой продължаваше да пищи. Но гушата не беше сигурен дали звукът не беше само в неговата глава. Или пък беше собственият му свистящ дъх. Примигна объркано. Защо мамка му останаха на хълма? Разтърси глава, сякаш отговорът щеше да изпадне оттам. Не стана, само че люста го заболя още повече. Мърдаш ли го? Скори беше приклекнал до седналия на земята брак, притиснал окървавена глан върху бедрото си. Мърда, мамка му. Само дето боли, като го мърдам. Гушата беше плувнал в пот, кожата му пареше, щипеше навсякъде. Брадата му тръпнеше от болка в удареното от ръба на щита място, едната ръка също. Болното коляно и глезенът си боляха по-старо му, иначе беше невредим. Нито една рана. Не беше сигурен как се отърва така. Тръпката от битката започна да отшумява, а краката му все повече да треперят, като на новородено теле. Очите му се навлажниха и погледът му се премрежи. Сякаш беше взел назаем сила за битката, която сега трябваше да връща, с лихвите при това. Пристъпи към угасналия огън и мъртвия товарен кон. От ездитния нямаше следа. Или беше избягал – или също бе мъртъв някъде. Отпусна се тежко на земята и седна насред героите. Добре ли си? Уиран се надвеси над него. Държеше огромния меч за острието под дръжката. Сивата стомана беше опръскана и омазана в червено. Окървавена, както му е редът. Веднъж изваден от ножницата, мечът трябва да бъде окървавен. Добре ли си? Да, мисля. Пръстите на гушата бяха вкочанени около ремъка на щита. И той не можеше да намери сили да ги разтвори. Накрая успя и пусна щита на тревата до себе си. По него, наред с стотиците стари рани, белееха няколко пресни резки. А матовата желязна топка в центъра се бездобила с нова вдлъбнатина. Какво стана? Късо остриганата коса на прекрасна беше спластена от кръв. Тя потърка очи, сопакото на ръката си. «Ранена ли съм?» «Дръскотина!» каза скори и внимателно опипа с палци мястото на главата й. До нея дрофт беше коленичил и се поклащаше бавно напред-назад. Притискаше с длан ръката си, по която кръвта се беше стекла до върховете на пръстите. Слънцето проблесна в очите на гушата и го накара да замига. Връщайте се, шибаняци! Елате, проклети страхливци! И он се бе изправил между два от героите и крещеше към Сухара и хората му. Нямаше смисъл. Всеки е страхливец. Страхливец и герой едно, зависи как ще се обърнат нещата. Те нямаше да се върнат. Бяха оставили осем трупа след себе си. Нямаше да се върнат. За това се молеше гушата на старите богове от това свято място. Скори сита наникаше тихо, тъжно, докато вадеше от кесията на колана си иглата и конците, за да се заеме с шиене на раните. Няма радостни песни след края на битката. Те се пеят преди нея и обикновено преиначават действителността. Гушата осъзна, че мисли за това колко добре всъщност се бяха наредили нещата. Повече от добре. Само един мъртъв. Тогава погледът му спря на глуповатото изражение на физиономията на атрок, на кръстосания му поглед и разпраната от секирата на червения гарван кожена Риза, сякаш сляла се в едно с кървавата пихтия на вътрешностите му. Призлямо му от самата мисъл че се чувстваше доволен от изхода на битката. Знаеше, че тази гледка щеше да остане завинаги с него, редом с стотиците други. Всеки носи някакъв товар на плещите си. Легна на тревата и се загледа в плуващите по небето облаци. Също като спомените му, нижеха се един след друг. Добрият водач не трябва да се вайка за избора, който е направил, така му казваше на времето три дървета, но добрият водач не може да спре да го прави беше поступил, както е редно. Може би, а може би такова нещо не съществуваше. Ден първи. Армия от мъже със здрав разум в главите би побягнала. Шарл Дюмон Тишина. Ваше кралско величество. Лорд Баяс, първия магус, предаде на маршал Крой вашето настоятелно желание да се сложи бърз край на военните действия. Ето защо маршалът изготви нов план за въвличане на дал Черния в една единствена – решителна битка и сега цялата армия кипи от дейност. Дивизията на генерал Ялен Хорм води похода и напредва от здрач до зори. Само на час два пътя следва авангардът на дивизията на генерал Митерик. Човек ще рече, че двамата са се впуснали в дружеска надпревара, кой пръв да влезе в схватка с врага. Междувременно лорд губернатор Мит бе отзован от Олесънд. Планът е трите дивизии да се съберат при град на име Осранг – Откъдето да поемат заедно на север към Карлеон и Победа. Аз пътувам с щаба на генерал Яленхорм в челната редица на похода. Напредъкът ни е до някъде затруднен от лошите пътища и променливото време. Слънцето се обръща в порой за секунди. Генералът обаче не е човек, който ще спре пред усилията ни на природа, ни на враг. Разбира се, в случай, че се натъкнем на северняците, веднага ще уведомя Ваше Величество за изхода от сражението. Ваш най-верен и смирен слуга – Бремър Дан Горст. Кралски наблюдател на военните действия в Севера. Трудно можеш да го наречеш Зора. Онова едва забележимо, траурно сиво просветляване на хоризонта, преди слънцето да тръгне пълзешком нагоре и да отсвети небето. Почти без жива душа наоколо, а малцината мярнали се, само призрачни силуети в мрака. Празно поле, превърнато в земя на мъртвите. Любимото време от деня на горст. Човек почти може да си повярва, че никога повече няма да се наложи да говори. Той тичаше вече от почти час. Тичаше с тежки стъпки в издълбаните коловози в калта. А черните клони на дърветата и избеляващото небе се отразяваха в дългите локви на дъното им. Щастливи огледални светове, в които той има всичко полагащо му се. Тежките му бутуши безмилостно се стоварваха отгоре им и плискаха мръсна вода по бронята на пръстите му. Естествено, тичането в пълна броня щеше да е истинска лудост, затова той носеше само най-важното. На гръдника и пластините на гърба, завършващи с къса пола над горната част на бедрата, а надолу само бронята под коленете и пръстите. На дясната ръка само бронята за предмишницата и металната ръкавица за по-леко боравене с дългото острие. На лявата париращата ръка цял ръкав от най-яката стомана Чието припокриващи се пластиния предпазваха от върха на пръстите до рамото, където завършваше с масивна плоскост. Нагоре носеше дебел подплатен с вълна жакет, а надолу кожени панталони, подсилени с стоманени ленти по бедрата. Полезрението му бе силно ограничено от тесния процеп на стоманения шлем. Едно куче с гротескно подут, корем и козина на петна го погна и джавка, известно време по петите му преди да се откаже от него в полза на огромна купчина буклук по край пътя. Само това ли ще оставим в тази страна, с което да се запомни присъствието ни, буклука си и труповете си? Той навлезе ти чешком в потъналия в блажена тишина, брезентов лабиринт на лагера на генерал Еленхорм. По отъпканата трева пълзеше мъгла, опасваше близките шатри, а на по-далечните придаваше призрачен вид вързаните в редица коне го изгледаха печално над привързаните на муцуните им турби с увес. Край един грейнал в сумрака като ярко оранжево цвете мангал, сред облак от искри, стоеше самотен постови и протягаше към жаравата две бледи длани. Той се извърна към запахтяния горст, после го изгледа, зяпнал, как се отдалечава. Пред шатрата му го чакаха двамата прислужници. Рюрген донесе кофа вода и горст пина огромни глътки – оставяйки студената течност да потече по изгарящата кожа на шията му. Млад с донесе съндъчето и горст извади отвътре тренировачните оръжия, тежки, масивни и чукани. Топките на дръжките им бяха почти с размерите на малки тухли. Отчаян опит за балансиране тежестта на остриетата. Бяха сигурно три пъти по-тежки от бойните му оръжия, а те самите превишаваха значително армейския стандарт. Без да продумат, двамата прислужници нападнаха едновременно. Рюрген с щит и тежка дървена палка, а млад с дълъг прът. Горст започна да отбива атаките. Не беше лесно, предвид тежеста на тренировачната стомана, а и двамата не щадяха усилия. Не му оставяха време за реакция, не проявяваха капка милост или уважение като към господар. Никакви шансове. Но той не го искаше. Преди си пани получи своя шанс – но това го направи Мекошав. Притъпи разсъдъка му и когато настъпи решителният момент, той не беше готов. Никога повече. Следващия решителен момент ще посрещне изкован от стомана, наточен и безмилостен като острието на браснач. Затова всеки ден, в продължение на вече 4 години, всеки ден след сипани, в дъжд, жега или студ, без изключение, започваше така. Съзвън, стържене и удари на стомана в дърво. А от време на време и по някое глухо туп, последвано от ръмжене, когато прътът или палката приплъзваха по бронята и попадаха на незащитена плът. И това в ритъма на накъсано дишане и тежките удари на сърцето му – нечовешко усилие. Подта пропиваше дебелия подплатен жакет и косата му хвърчеше на едри капки през тесния визьор на шлема. Паренето във всеки мускул на тялото бе все по-силно – и все по-приятно, сякаш успяваше да изгори срама и върне обратно живота. Той спря задъхан, с притворени очи. Рюрген и Млад започнаха да разкопчават катарамите и свалят бронята му. Когато свалиха тежкия стоманен наградник, му се стори, че ще полети. Високо в небето и никога повече няма да стъпи обратно на земята. А какво е това, дето се рее над главите ни? Как какво е изкупителната жертва, самият Бремър Дан Горст? най-после свободен от оковите на земята. Той свлече смъка под гизналите и вмирисани на поддрехи. дрехи. Усещаше ръцете си подути и немощни. Остана гол, покрит с синини, а от кожата му се вдигаше пара като от току-що изваден от фурната хляб. Лиснатата отгоре му ледено студена кофа вода накара дъха му да секне. Млад му хвърли една голяма кърпа и той се подсуши. Рюрген донесе чисти дрехи, и докато той ги обличаше, се присъедини към млад, който вече лъскаше броните и им връщаше обичайния матов блясък. Слънцето пропълзя над хоризонта и горст, видя през пролуките между дърветата най-ранобудните пехотинци от първи полк на Кралската гвардия да излизат от палатките си в мразовитото утро. Навличаха и притягаха брони, ръчкаха обнадеждено угасналата жарава от вчерашните огньове, стягаха се за поредния поход една групичка от прозяващи се войници бе отведена на страни, за да присъства на бичуването на техен провинил се в нещо другар. Острият пук от покрития с червени резки гол гръб на войника достигаше с закъснение до ушите на горст, миг по-късно последван от стоновете. Не знае какъв късмет ли е. Да беше и моето наказание така краткотрайно, директно и заслужено. Бойните оръжия на горст бяха изработени от калвес – най-великият уражейник в Стирия. Бяха подарък от краля в знак на признателност за това, че му спаси живота в битката за Адуа. Рюрген изтегли рапирата от ножницата и я завъртя, за да огледа горст и двете безупречно излъскани страни на острието. Той кимна одобрително. После прислужникът направи същото с кинжала, по чието ръбове на острието пробяга хладен блясък. Горст кимна отново, по е колана с оръжията си и го препаса постави една ръка на рамото на Рюрген, другата на това на млад, стисна ги одобрително и се усмихна. Генерал Ялен Хорм помоли да ви предам да се присъедините към него начало на колоната в момента, в който дивизията е готова да потегли, каза тихо Рюрген, старайки се да не нарушава тишината наоколо. Млад вдигна поглед и примижа към зазоряващото небе. Само 6 мили до Осранг, господине. Мислите ли, че ще има битка? Надявам се да няма о, слава на съдбата, дано да има. Моля, моля, само за едно, моля, само това. Нека има битка. Амбиции. Фин. Меме. Той се надигна на лакът и се надвеси усмихнат над нея. Обичам те. Меме. Тя не отговори. Отдавна без прияла да се надява да я е сполети онази любов, която те удря като гръм и кара коленете ти да умекват. Някои хора са способни на такова нещо. Други са здраво стъпили на земята. Фин, меме, наистина, обичам те, и тя го обичаше, макар понякога да й беше трудно да го каже на глас. Наистина, или поне изпитваше нещо подобно на любов. Той изглеждаше великолепно в униформата си и още по-добре без нея, понякога се изненадваше от това как успяваше да я разсмее, а когато се целуваха, определено имаше жар. Беше благороден, великодушен, усърден и уважаван от хората и миришеше приятно, вярно. Не блестеше с кой знае какъв интелект, но така може би бе дори по-добре. В едно семейство рядко има място за двама с интелект. Добро момче, тя го потупа нежно по бузата. Да, обичаше го. Мразеше го по-малко само от време на време, а това беше повече от онова, което питаеше към мъжете като цяло. Двамата си подхождаха, допълваха се. Оптимист и песимист, идеалист и прагматик, мечтател и циник. И не на последно място, неговият благороден происход и нейната болна амбиция. Той изпусна една въздишка на разочарование. Кълна се, всеки мъж в цялата проклета армия те обича. Какво ще кажеш за прекият ти командир, лорд губернатор Мит? Е, не. Той сигурно не, но подозирам, че ще питае по-топли чувства към теб. Ако спреш да го правиш на посмешище при всеки удобен случай. Ако аз спра, той ще почне сам да го прави. Сигурно е така. Но хората понасят това далече по-леко. Както и да е, има само един офицер в армията, който ме интересува. Нима? Той се усмихна и прокара нежно пръст по извивката на устните й. Капитан Хардрик. Тя цъкна с език. Ще да е заради тези тесни кавалерийски панталони, така мисля. Обичам да изпускам неща за да го гледам как се навежда да ги вдигне. Опа! Тя допря показалец до устните си и изпърха с мигли. Ах, колко съм непохватна! Пак си изпуснах ветрилото. Дали не бихте били така добър да се наведете да го вдигнете, капитане? А, почти го достигнахте. Още малко се наведете, капитане. Още малко. По-низко. Безсрамница. Не мисля обаче, че Хардрик е за теб. Човекът е тъп като пън само минута в компанията му ще те отекчи до смърт. Май си прав. Въздъхна тежко Финри. Хубавият задник не стига. Нещо, което повечето мъже никога не осъзнават. Но може би, тя се замисли за най-абсурдния избор за любовник от познатите й, и когато стигна до идеалния кандидат за титлата, усмивката играйна. грейна. Какво ще кажеш за Бремър Дан Горст тогава? Определено не блести с чари обаяние, с мозък също няма и кой знае какво положение в обществото, но съм сигурна, че под тази дивашка външност се крие дълбока, преливаща от чувства душа. Естествено, с гласа няма да е лесно да свикна, при положение, че успея да му измъкна повече от две думи на кръст. Но ако една жена си пада по силния мълчалив тип, бих казала, че той е идеалният избор. Какво? Забеляза, че Хал вече не се усмихва. Шегувам се. Познавам го от години. Безобиден е. Безобиден. Виждала ли си как се бие? Виждала съм го да се дуелира. Не е същото. Реакцията му я накара да се замисли. Искаше да разбере повече. Ти виждал ли си го да се бие? Да. И. И. Радвам се, че е на наша страна. О, маничкият ми. Тя докосна с показалец върха на носа му. Да не те е страх от него. Хал се отдръпна и се претърколи обратно по гръб. Малко всеки с мозък, в главата трябва поне малко да се страхува от Бремър Дан Горст. Това е изненада. Не подозираше, че Хал се страхува от нещо. Продължиха да лежат мълчаливо, под леко поклащащия се от вятъра брезент на палатката. Почувства се виновна. Наистина обичаше Хал. В деня, в който й предложи, тя обмисли всички страни от предложението му. Всяко за и против, преди категорично да отсъди в негова полза. Той беше добър човек. Един от най-добрите, превъзходни зъби. Честен, смел, верен до гроб. Но това не стига. Ето защо той имаше нужда от прагматик до себе си, някой, който да го направлява през бързиите на живота. Ето защо той се нуждаеше от нея. Хал, да, тя се претърколи към него, притисна се в топлото му тяло и прошепна в ухото му. Обичам те, трябваше да признае, наслаждаваше се на властта, която имаше върху него. Толкова малко му трябваше, за да грейне от щастие. Добро момиче, прошепна той и я целуна. Тя отвърна на целувката и зарови пръсти в косата му. Всъщност, какво е любовта, ако не това, да намериш човека, който ти подхожда, който те допълва? Някой, с когото да работиш и върху когото да работиш.